Окей, okay, на живо сме. Добре дошли на всички наши зрители и слушатели на поредният епизод на 5, 6, 7, 8 подкаст. Аз съм вашият хост Денис Илиев и днес най-сетне. <laughs> най-сетне след така няколко месеци кореспонденция успяхме да седнем, да си спием сутрешното кафе и сега предстои да си говорим с Радостина Точева. Това... А то е много смешно, Денис, защото ти вчера като ми писа за утре остава ли си, аз бях абсолютно забравила. Че... Вярно е. А, а, аз си мислех, защото, примерно, моето чувство за хумор е такова, че трябва, примерно, ще я кажа какво утре. То утре ли беше, минай, аз имам нещо друго, нали, вече щеше да, щеше да дойде. Томашно, накратко, аз като човек, който бе организирам това, онова, това ми беше едно от организационните предизвикателства към момента. Ама, <laughs> ето е. тук сме, говорим си, да, да. А, а, точно след финала, големия финал oh, на да. гласът на България, by the way, където ти си хореограф. Сега починали ли или не, не, успя? Ох, ми то беше много различно. А, заради мерките за сигурност бяхме без публика, без танцори, без реквизит. И беше мега предизвикателство човече. В смисъл, а, сега работих само с изпълнителите конкретно, и единственото нещо, което на което можехме да разчитаме, беше мултимедия и осветление, и с екипа така а, главният редактор Радослав Девчков ми е много близък. Смисъл, много аз просто а, много си мачвам с него и точно това си говорихме с него, че нали, мога да се похваляме, че сме направили формат, който а, не е правено до сега такова нещо. И се опитахме да го направим разнообразно и интересно за хората, въпреки, че по принцип сме свикнали да бъде много по-тържествено, нали, защото като качиш танцори, като има някаква постановка и някаква случка, нали, то е много по-интересно и за гледане и за зрителите и, и просто за хората, които обичат само да слушат, нали, дори и да не гледат. А, и сега трябваше някакси да го потопиме в нещо друго. Имам няколко такива изпълнения, дето много се гордея с тях и няколко артиста, които така според мен много надградиха вътрешната си енергия и поведение на сцената и а, доволна съм от завършка. Интересни времена, така да го наречем за нали, entertainment бизнес и като цяло broadcasting. В смисъл, няма и такова... го, това ли кажа? Не, искам да кажа, че има много предизвикателства и примерно ето сега гласът на България, то е формата, ма колкото и да е, колкото и там публиката в самото студио да не е Нали, Най-важното нещо на света. Все пак е енергията на живата публика нали, на, на перформанси mm. е нещо, което не може, той и по телевизията се предава. В смисъл, когато, oh, да. когато ги има и когато ги няма аплодисментите, нали, примерно, когато виждаш, че някой се раздава мега много и, и няма аплодисменти е малко, а, а, някои формати ги наставяха такива изкуствени. Mm. Отзад, а, честно казано, не знам, пригласа ми, че нямаше такива неща. Uh, имахме, просто бяха много деликатни и отделно разчитахме на. Записи предварително на хора, които ръкопляскат на близки mm -hmm. семейства и така нататък, за може участниците нали, да се повлият. Така а, да си видят хората. А ти като е сега интересно, хореограф обаче не работиш с тантьори, има едно нещо в чужбина и става все по-популярно тук не ни е много известно. Така наречения Movement coach, всичко свързано с това. А, съответно, ти не толкова предполагам, си хореографирала мега много танци, колкото самата сценичното поведение и така нататък. Mm -hmm. нали? да. И в случая ти това първи такъв опит ли ти беше по-сериозен да мислиш само за това. Или... Ами, те в предните етапи на предаването. Всъщност там на битките, на ълък, кастингите на тъмно и така нататък. Всъщност на кастингите на тъмно не, но от битките всъщност започвам да работя с тях в тази насока. Ако щеш сега тук върви наляво, сега тук напред, сега спри, моля те да спри, да се клатиш, той е на едно място. <съкълзвам> Разни ето такива неща правим. Така че, нали, имам някакъв опит с това, но толкова цялостно да изградим някакви персонажи, не знам, гледайте на Елена Сиракова от финала изпълнението. За мен това беше а, нещо, което най-красиво ни се получи. Нали, изключваме нали, вокални неща и каквото и да било. Просто чисто като картина, тя а, супер много влезе в образа. Буквално ден имаше точно три движения, които правеше с едната си ръка. И всичко беше от погледа и от постановката на тялото. И стана жестоко. В смисъл, аз сидях и гледах и така. И то беше толкова красиво. Ти просто не мога да откъснеш поглед. Жестоко беше. И по-скоро много ми е интересно ето такива неща от много малко нещо да го направиш цялостно. Много ми е интересно. Това, което се говори от някои преподаватели less is more, less is more. Има много такива примери. Веднага сещам за Кохаро в нашите среди една страхотна японка, която само ти хвърля един поглед, не мърда 10 секунди. И ето като Майкъл преди то, вежда, ша! Две минути не мърда, хората припадат, нали? После две ноти и после още две минути. А, изкуство съвсем отделно, като че ли съвсем друг левел на сценично поведение. Това нещо е, да могат да с малко да придаваш много. Той е за танцорите същото. Mm. За всички, които са на сцена. Кой сезон ти е това като хореограф на гостата на България? Трети. И сега? трети сезон вече малко или много, пак казвам и този по-различен беше от другите. Веднага скачваме на някакви много такива сериозни теми, обаче вече това си е не, експириенс. Стига и да не се бъркам, ще ме поправиш, ако е така. Ти влезе и в ролята на хореограф след Милен Данков. Ка беше като хронологи? Да, да, да. Това също е само по себе си интересно напрежение, ако всичкото друго не е достатъчно. А говориш на интервюто той... ми, жах да припадкам там. В <laughs> смисъл, беше много, аз подадах си CV-то към а, нашия главен продуцент и а, примерно няколко месеца по-късно хора ми звънят за да се явя на интервю при продуцента на шоуто. И аз съм такава. Пичове какво е интервю аз припадкам там аз тази смисъл, аз, а това беше първото интервю в живота ми ever в смисъл никога не съм ходила на каквото и да е интервю разбирате ли, I can relate, yeah. а, въпреки че работя от 12 годишна от 12 годишна работя, т.е. работех до 18 годишна след това спрях да работя и почнах да правя това, което обичам. Но нали, работата ми е била да вадя моркови, сортирала съм череши, вадила съм картофи, била съм сервитьор, била съм барман, била съм продавач на делфинчета. No, не, не проще. е живи, не, преколам. Не, пред Делфинариума във Варна продавах сувенирчета. А, в Рефан съм работила няколко лета. Това колко пари изкарах там, просто не истина. Между другото. е, там Но... бяха тия модерните реклами с са, съзис, дето на, на, бензиностанцията. Та, та ера Някъв... или не? Еми, не знам точно. <сък> спомням си, че тя май и златка май. Не знам, не а, знам. не знам, имаше една с Азиз Иван, ко едно, дето де припада. Значи, се... аз работех по 16 часа на денонощие. Ние двете са столи всъщност, заедно а, сме работили там и изкарвахме толкова много парични, а, нали, с някакви 16-17 годишни пикли, ние не знаехме колко ги правим тези пари, аз буквално с тях е, така ги държахте с пари сам. Аз не мога скупа, с нали, да купа толкова дъвки, деца ви нали? Да, да, И купа едно рок. Та, -та де и а, отивам в BTV, аз имам много а, приятели там, а, от 2010-та, от първия формат, в който а, съм участвала някога си. Uh, и нали стискаха ми палци разни хора, ама не знам и сега влизам в един кабинет, такъв малък. <сък> и вътре срещам една много красива жена, а пък uh, аз обичам по принцип красиви хора, както и да е. Два часа и половина ме разпитваше, тя беше изключително подготвена за мен, знаеше абсолютно всичко за мен, смисъл деца вика майченото ми мляко знаеше. И бях изключително впечатлена uh, каква грижа има за всеки един член от екипа да си го подбира, колко беше информирана тази жена и как ми даде абсолютно правилни насоки, какво се очаква и какво не се очаква от мен. И така в края на интервюто всъщност ме наеха, но беше много... Ми беше филм. И... Ти беше на интервю за хореограф на гласа в България. Аз съм какво? Да, да, звучи... Зо, бъде, звучи си така някакво. И, и, едно е, нали, аз винаги го мисля и така, че Едно е да, да вземеш някакъв гик и букинг и така нататък и съответно тази работа, друго е да се задържиш на нея, защото, разбира се, не върши добра работа. Веднага, другия да. сезон, ще има ново интервю и някой друг ще бъде разпитван. Това, че се задържаш вече трети сезон, си е... Тих, нали, слабо, да. Само по себе си говори и предполагам, че бъдещето ще покажете. Те сега правят кастинг за нов сезон, нали? нещо такова. Мисля, че постоянно го. Нямаме долу, и... още потвърден mm -hmm. за нов сезон, заради пак. Да. ви са много. Коректна а, медия и не се надържат всичко да бъде по правилата. Mm -hmm. И за което аз много ви уважавам и затова всъщност ми е толкова готино да работя с тях. Не, това са си а, страхотни, как да ти кажа, страхотни възможности. Съвсем просто yeah. казано. Обаче сега а, връщаме се веднага по-назад и да видим сега. От момента, в който за първи път си стъпила в залата, чак до ето фреш след поредния гранде финал на гласът на България, как, как го вървиш този път? Как стигаш там? Какви си тия шуробаджанащи? Да, така, бе, Да, да ти... ти, ти... подкупената е, не, това е не, нещо... Шу... сега ще разберем откъде и, и, как стаята. Радостина, кога за първи път влиза в зала по Ох, Една моя приятелка ме заведе като подарък за рождения ми ден на 12 януари 2005 -та година. Да, точно така. Да. и аз останах там. Това беше. Видях Гош. В смисъл, аз си спомням първия момент, в който влизам в залата. Аз си спомням хората, как седят и как са наредени, разбирате ли? В смисъл, помня ги всичките. А, помня той Гош беше на 29 години тогава, едно младо готино рапърче, седеше там такъв с бръсната глава, с един си ансунг и с сив потник, потен. Mm -hmm. И понеже беше сряда и ми каза, а, нали следващата треновка е в събота и така аз в събота отидах а, в Македонски дом във Варна, там ни беше първата зала на Десентър. още не беше да беше Студио за съвременен уличен танц <сък> и бяхме видяли някакъв плакат на цветнокош мъж, осветен от един спот само, всичко друго беше черно и пишеше, а... мисля, че пишеше а... улични танци, така мисля, че беше записано и yes. аз uh, като един върл фен на... Еминем тогава, просто нямаш как да го подмина. Отивайки в залата, Гош ми каза, че Еминем не става. Там имах малко проблеми. Сега вече мое друго мнението, държа да подчертая. Както наредиме, защото чета Стивън Кинг. В смисъл да съм рази такива, просто това аз още в първите години много залитнах по кръмпа. По принцип, Гош е първият човек, който въобще е танцувал а, версията на кръмп в България и мога да го кажа съвсем смело, без... Се преценявам, 2000... И седма година на Световното в Бремен тогава той за първи път на Соло излезе с кръмп хората го като. То ако прави. Ам... И а, а, така аз много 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 се бях запалила но той ми каза че той не е за момичета. И много бързо ма направо така смисъл той има няколко такива. Дето така ми ги изсипва, че просто ми преобръща всичко на 360 градуса още от дете. И така спрях да занимавам с това. Нали, въпреки увлечението ми, въпреки, че не съм пропускала въркшопи, където имам възможност и така а, много активно кръмп елементи участват в хореографите ми и в момента а, и много така, имам пристрастие към този стил. Нищо, че повечето скоро си мисля, че любимия ми стил е волгинг. Не? Окей, okay. смисъл. <съкъм> Малко сме на двете крайности. И нямам никаква представа за какво говоря. Губа си мисълта. Извинявайте, бяхме в карантина три месеца и после правих ня в шоу и малко ми е разсияно. <laughs> Говорихме си въобще за това, че си влязал в залата, казал си, че, че минем не става и че кръмпане за умичата. Доста добри първи впечатления, нали? <laughs> не, и то беше така, така нали в следващите разговори, но нали не беше още с първото влизане, но започнах запослед да тренирам. Да знаеш, че Еминем не става. А ти влизаш нали със Slim Shady LP Tennis, както имаме. Да, да нещо да, такова беше. Три пъти седмищо ни бяха тогава тренировките. Бяха в начинаещи и после много бързо минах в а, навлизащи. И даже момичетата, които бяха тогава, се изпомням от малко по-дълго време от мене, тя беше първата такава група навлизащи. Видиш ли? А, и а, Гош ги прехвърли и мен не ме мен не ме прехвърли тогава. Въпреки, че нали, те ми бяха някакси дружките в залата, само аз останах. Обаче пък аз ходих на всяка тренировка да ги гледам. И той примерно на втората седмица ми каза, бе, знаеш, ще да включи зити. И на мене и толкова ми трябваше. Нали. И, искам да кажа, че нямах никакви кинти да си плащам. Значи таксата ми тогава беше 35 лева. А, и нямахме никакви пари вкъщи. И това 35 лева беше като нещо мега, невъзможно. Успявахме някакси да плащаме. В един момент стана супер невъзможно. Аз почнах много да затъвам с, а, а, с а, таксите. А, обаче, Гош понеже е пич и той винаги е бил пич, ми казаха, хайде, че ще раздаваш флайери и така ще си плащаш картите. И де факто това правих. Раздавах флайери за център, за да мога да си плащам таксите. И тогава имаше при нас едно правило, който отиде на световно някъде си mm -hmm. с отбора, спира да плаща такси. Ети, казвам, бях най-шлюбният човек на света тогава. <laughs> Защото, да, мога да си ходя на танци пейс да е необходимо а, друго. И, не знам, правихме много неща. 2007-2008 бяхме на тези световни в Германия. После Аз станах на 17, се навърших, а, когато се появи едно дете в залата. Първото дете, стъпило в залата, защото то беше по-скоро някакви тинейджери ходихме. И Гош изпита нужда да отвориме детски зали. И съответно позиционира Ео в единия край на, а, на Варна, а мене и Йоли в другия край на Варна. И така си, си отворихме първата зала от а, буквално от, от нищо не знам даже не знам как стана а, имахме първите спомняме си първото лято бяхме цяло лято с три момченца много готини момченца. Uh, така, още си ги помня и те, те, ни, бяха, те ни поддържаха цялото нещо. найма на залата беше 10 лева на тренировка на час и доста често си имах пари от мама на заем, защото нямахме тези 10 лева да платиме тази зала. Uh, така че, да, не беше... Не е като сега ставаш известен в интернет и uh, правиш ивент, че ще uh, имаш workshop и бум, ми сипват се си 40 човека и ти си в Смисъл! <смисъл> а, не уше не е бълко. По-скоро сме си го копали много много, много сме си го копали. Аз а, а, да, минали сме през някакви работи. Интересното беше, когато завърших, тогава а, мама държеше да работя нещо и да уча. Аз си имам висше образование, завършено, смисъл, влязах си там а, менеджмент на хотели и ресторанти съм завършила. Uh, и то съвпадна, моята абитуренска съвпадна с uh, първия сезон на България Търси Талант, където ние бяхме финалисти. Uh, съвпадаше с uh, финала, съвпадаше с дата на абитуренската ми. Съответно, не, не отидах на абитуренска. Of course. Приоритет. <laughs> да, да знам. Ми <laughs> да. и въпреки това uh, имах uh, не пълни, но шестици на две циматури. Аз съм учила, значи ние тренирахме триразово, за Българията ли талант? Аз учих в дубките или докато Гош нещо говори, аз си ваях от джоба някакви работи, така че тях за матурите. Буквално за втората четах вечерта преди матурата. Имам пак хубави оценки. Държа всичките ми ученици го знаят. Постоянно го напомням. А... И минавайки формата, де факто на нас ни се появиха някакви участия, нали, такива отборни. И трябваше аз да бъда на тези участия, защото съм част отбора, бора. Обаче също време трябваше да работя, защото трябва да изкарвам пари, защото те с пари как се плащат тези сметки. Нали се ще, нищо си на 18, трябва да помагаш. Така. А, и в същото време започваме да правим един мюзикъл в Варненския театър, а, бремен, страхотен, това ми е един от най-яките експириенси според мен на театрална сцена, много, значи пращам сега тук в момента мисли към вселената искам още, значи ако може нещо, ако бих желала да бъда хореограф, примерно в постановка на Камен Донев, моля, вселено, нали, така много искам, много ми се работи за, за, за театъри, за филми, много, нали, да, така, и а, в един момент аз нямаше как да огрявам на участията, на работа, в залата и за репетиции в а, мюзикъла. А, а първата ни репетиция за мюзикъла се срещаме с Стоян Радев, а, който е той е страхотен. Той е и актьор, и режисьор, и въобще е страхотен, и той каза: Значи, здравейте, аз съм Едиси кой си, правя Едиси, какво си? Вие започвате репетиции с мен. И единствената причина да се отсъства от репетиция е при смърт, и то само ако е моята. И аз съм добре. Аз бях с 16-часови смени в рефан, което е доста голяма част от тежедневието ти. Буквално се прибираш, спиш 2 часа и пак те връщат на златни пясъци да работиш. И това беше два на два. В смисъл абсолютно невъзможно. И в един момент аз съм. Аз нямах никакви сили за каквото и да било, нали сеще. А, да, и почнах да уча в университета. О, не, и започнахме да преподаваме и в Добрич. окей, добре. Както и да е. Да, в смисъл имаше разни неща. Чакай малко сега. А, е, едно по едно, защото малко става. Се, се едно такова, е, като някой геймер ми звучиш, дето играе много игри и едно всек, всеки се има един живот в тази игра и друг в тази игра, защото нали, накрая имаш ще 24 часа, като всички останали. Е малко да. такова за разнищване интересно. А, няколко неща. Първо, разбира се, няма как да не те питам. Много помежду другото спомена това, че сте отворили една заличка в единия край на Варна с едни три момченца. А, да сме наясно, това е реално началото на Рио Крил, което да, да. в последствие нали, води резултат. Ако случайно някак си не знаете за Рио Крил, Цъкнете, намерете ги, Рио Крио, Рио Китс и така нататък. Нещо феноменално се случва на нашите географски ширини. Uh, спомена вече за Оли, Рио Крио Ради и Оли. Това, това е едно от... Uh, да, може би трябваше да Много знат. пъти съм се uh, връщал към uh, това име и ми е интересно, защото Рио, разбира се, първото такова е Рио. Беше Ри да знам нещо такова, обаче пък е, ето, креативно Ради и Оли. А Ради и Оли се запознават в залата или се познават от преди това? Да, Оли е... А, аз много пъти съм казала. Оли е най-хубавото нещо, което ми се е случило в живота, въобще. А... Тя се записа. Значи, аз съм януари. Нейният там с рожден ден е март. А, тоест, да, с няколко месеца. Веднага имаше клик. В смисъл, не е имало такова дълго запознаване. В смисъл, че ние просто говорихме и не спирахме да говорим. Да, там се запознаваме. А, това. Рио идва от а, Гош, той без да иска. Просто като, понеже като бяхме малки, не можехме да си правиме музиката или разни такива неща, и той не ги правеше, и съответно имаше папка Ел и папка Радиоли, но за да не пише Радиоли, накратко пишеше Рио. И... <сък> а, да, абревиатур. После като си събрахме първия отбор, първия отбор като си събрахме с Соли и така с момичетата тогава много го мислихме и как ще се казва този отбор, как се казва този отбор, как ще се казва този отбор и понеже нищо не измислихме и затова стана Рио. <съкък> <съкък> <сък> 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 да, та, да, просто така остана. Но пък беше готино, защото в момента Оли замина да бъде най яки архитект на света в Лондон. И Йоли е, остана на нейно място. Йоли танцува от е, 6 годишна или 5,5. 5,5 ,5, нямаше навършени 6. Тя се появи в първата ни зала и от тогава е с нас. Тя е, е хлапето, което 2012 година беше с нас в. Е, България търси дето я вадихме от един чувал там и тя се появяваше и гледаше лошо. Тя пак си гледа така, между другото, и до ден днешен. И всъщност тя пое залата във Варна. Тя в момента върши всичко, нищо, че на 17. Писала <съща> хора, оправя прав... се с абсолютно всичко. И всъщност Р, И, О, и сега се едно малкото и е Йоли, разбирате ли? Много е символично. И на всичкото отгоре а... буквите на Рио Крио бяха точно толкова, колкото бяха и членовете на отбора тогава. Година. Има, няко... Има игра. Има игра. Има да, игра. Мислено е. Не, Или ай, да не е толкова мислено. Не е мислено, те стана. Определено е било така да се случи. А, сега това с Оли са новини за мен. По принцип, последния път, когато аз се видях с нея, мисля, че миналата година някъде, тя дали завършваше магистратура, трябва да, малко да. да ме подсетиш. Знам, че беше голяма на нали, mm. да го завърши, да се случи. И сега full-time архитект в. UK. Ами, а, работи го, в смисъл, че кандидатства, търси го, къде mm -hmm. да е, как да е. Просто излезе, че. А, нещото е Оли, го казвам. Mm -hmm. Обаче прави мега яки неща, разбираш ли. Тя а, постоянно казва как. О, не, аз я още много да уча, не знам си какво си. Обаче аз като и виждам а, сградите и съмете. Mm -hmm. В смисъл супер добра е. И обаче в България не се стори по този начин и затова взе някакво решение да развива себе си в една страна, в която има архитектурата, е доста на почет там. И нали, учителите, които би могла да срещне и въобще фирмите, с които би могла да работи с... Са... А, а, да, това да някакъв ли, но... такъв своеобразен ретайрмент ли от танците или по-скоро лека пауза някакво като... Или не, не е коментирано? Еми, да да знам, декември, като се прибрахме на участие заедно, по принцип ние сме такива, ние... А, аз не знам как да го обясня, те, голяма част от миштата ни, когато се вършиха, сменяха да учат в чужбина, но това, че те са в чужбина, не означава, че ние вече не сме отбор. Или че... Мисля, че всеки един момент, в който те се приберат, те танцуват с нас. Или ние като ходим някъде при тях, в смисъл всичко е, то е едно, разбирате, танците са си, живот, то е. А, в смисъл това, че някой е заминал, не го прави, край ти не си от а, отбора вече. В нашия отбор се влиза изключително трудно, но това е някаква друга тема. В смисъл ние буквално... Значи, тестовете за коронавирус нищо не са. Абе не знам, ти знаеш, откъде взимат секрет за тия тесто Е, тук трябва ти, брък. Не знам, ние не искаме да знам. Аз имам там, да. И така нататък да. а, Сега, като продължаваме да се движим хронологично, в един момент Рио от тези три момчета продължава да си върви своя път и стига до един момент до зала и в София. И тук е може би нещо, което прави. А не пропускаш зали в Добрич и в Белослав преди. Ами, това трябва да ми го кажеш, защото не го, знам. Ти го чакай чакай. Ти, ти като ми кажеш Добрич, се сещам веднага за ННС. Те са, нали, трейдмант. Да, страшен те бяха там, трейдмарк. когато ни е. А... Преподавахме там. А, значи, да, имаше 300 неща в живота ми. А, аз не издържах психически и психологически, никак не издържах. А, и в един момент Гош ме хвана и ми каза: а, Виж какво? Ти искаш да бъдеш просто продавачка или искаш да правиш нещо повече за живота си? И ме застреля. И аз напуснах работа. Съответно вкъщи мама искаше да ме застреля, защото ми каза, ами сега Гош да ти плаща сметките. Of <laughs> Между не ли, живото... Мегалогично, да, да. А, но така спрях да работя в този момент, в смисъл Гош има много голямо влияние върху мене, буквално с по едно изречение понякога ми е променял, преобръщал целия живот на нея 360 градуса, ами не знам на какво. И слабо очно съм го слушала, защото да, случвали са ми се хубави неща от, от, от тези изречения. А, да така, в един момент всъщност идеята беше на Ивайло Иванов, той, той е, той е менеджер на The Center. Между другото трябва да го покажа, защото има такива истории, дете да направаше ни разстреля всичките. Него а... най-често си говорим с а, чаша в ръка, между другото. Все а, така еми, се случва наляво аз... надясно. Имам кафе, между другото. <laughs> Всички, които ме познават, знаят, аз съм... А, според мен процента на кафе във вените ми е точно толкова, колкото и кръвта, така че... Да, а, за, за, контекст по принцип сме в а, ранната половина на деня. Ради идва звънка да взема ли нещо от магазина. Викам само да знаеш, че не пием кафе. Как не пиете кафе? Ще ви убия тук. Е не, всъщност точно ми думи бяха е, какви хора сте вие да не да, пиете кафе? Аз, аз се тръгвам. Да, да, Точно, by the way, да. Точно, точно е така си беше. Да, не разбирам. Да, с Ивайл със сигурност ще очаквам момента, в който ще имаме удоволствие. ще е да, скоро, както и с Гош, между другото. Аз даже имахме такава оговорка случи се там едно вирусче, което малко ни възпрепятства. Да, е, нали? да. чух и аз нещо. Да. А, žи, живот и здраве, нали? А, вярвам, че ще се случи. Гош. А... Не, няма да ти извам такива неща. Както де, имаше едно събитие, което трябваше да се случи след няколко дни. Гош а, трябваше да, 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 вземе активно участие в него. Ще ще да е много яко. Това ще се случи есента. И ще се разбере повече, като му дойде времето. А, зали наляво, надясно, спираш да работиш и как почваш да си плащаш сметките само с преподаване? А... Да, ние продължавахме да се преподаваме там в нашата първа зала с Оли до младост, която беше... Не може да се представите тази зала как изглеждаше. <съща> Мисля, тя течеше, прозорците се отваряха при по-силен вятър, балатума беше... Балатума. Чуха ли го това хората? Балатум. Окей? Okay, да. Излющен. В смисъл имаше 4-5 пласта, се виждаха надолу. <laughs> Скандално, но ние приемахме, разбира се, нови хора. Но нямам никаква представа как в един момент залът се напълни, но отне е някакво време да се напълни детската група. Значи ние сме започнали с деца а, и те затова, може би до ден днешни, те са ми любимата група. А, в някакъв момент изпитахме нужда да преподаваме и на големи хора. В смисъл, буквално беше някаква нужда да показваме разни неща на някакви по големи хора а, и тогава от тези които ни бяха по-близки може би в групата на Гош всъщност то даже тогава май вече е беше взема, начинаеща не мога вече да се сетя а, имаше така взехме една групичка от момичета, да почваме да правим някакви неща с тях и с времето те се селектираха, но буквално ние имахме тогава една първа среща в а, примерно нещо като ресторант не нещо като той си е ресторант Русалка. А Соли и още пет момичета. това е между втора и трета буна. Можете, можете да го видите. Това е най мизерното заведение на света. Смисъл толкова беше мизерно, че сирма беше гнус да си сложи ръцете на масата. И стоеше ето така през цялото време. Ето така. И е супер, супер, отвратена. И ние с Оли ще им предлагаме да стаят отбор. С нас. Мисля, хипер неадекватно. Еми да. да предразположите за залата, да я знам, но... те нещата трябва не, да се. нали? Еми не, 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 те си тренираха, с, те са всъщност наши деца. Сирма, Ели, Петя и Ерика, а, те бяха, те са си от Рио Китс състранили. То нямаше тогава Рио Китс, Той беше Children Dance School The Center. Окей. Okay. <laughs> но да, те се записаха при нас, когато бяха на 10-11. И така си ги гледахме си ги. И в един момент трябваше да ги прехвърлиме при големите, при начинаещи, т.е. да отидат при Гош. Обаче ние някакси не искахме. И затова, взимайки, откраднахме една от момичетата на Гош, Кремена. Тя беше най-голямата. и с тези пет момичета ние решихме, че това са нашите момичета и че трябва да а, правиме всички от тези неща, които са ни в главите с точно тях. И затова Рио Крус имат рожден ден и ние сме много щастливи. Всяка година го празнуваме. Да така много подобаващо. Да, да, между <laughs> другото, аз даже си спомням, че сме имали такива нали, някакви оговорки и ти казаше ми на тази дата обаче да знаеш, че празнуваме рождения ден на Рио, така че отпреди това ще бъда във Варна и три дни след това вече може да работи на тези смисъл. Да. Big си е за вас, което е, което е супер, между другото. Не, не, знам колко школи точно си го отчитат така ежегодно, нали? Наистина, примерно, сещам се за момчета от Tex Energy, които обикновено си правят някакви. Ема, те са, те са също в семейство. В смисъл, така че е. те са. Те като ги видя, аз не ги познавам особено много, а, нали? Но аз където и да ги срещна тези момчета, те са си фем. В смисъл, и то си личи. И, нали? И такива, такива хора са много малко. В смисъл, Ака, такива, да. има много малко. Абсолютно. Даже точно такова крю нали, там е по-силно. Те живеят през а, две улици всичките горе-долу. А то и те, ние сме така. Те си, а, е, е <laughs> значи има, има още крюта, аз просто не, нали, това не ми беше известно, обаче там е, нали, при момчетата, има си го доста сериозно, те си приятели от деца. Мисля, че сега mm. нали, да не, нали, да се окажа, yeah. че бъркам, но да, това, това, е, това, е, супер. И знаеш, кое е най-интересното, че Uh, и аз от опити и много други, много е трудно да се задържат хората през годините, едни и същи. Нали, Обикновено се, случват се хиляди неща, uh, приоритети се смеят, uh, взаимоотношения се смеят между хората и така нататък. Uh, това да се задържи, едно крило в ядрото си едно и също дълги години наред е много, много трудно. Uh, така, така си го представям аз. Значи, ние аз преди малко не знам дали снимахме или си обговорихме го само двамата при нас в отбора се влиза а, трудно. No, <laughs> я, как, какво значи трудно? Не може. Утре искам аз да вляза. Какво се Ама трябва в Рап Крио ли да вляза, защото Рио Крю е само момичета или не е така? А, не, не, не. Не се е появило достатъчно опорито момче. Иначе нямаме никакви проблеми с това. Просто обикновено момчета не са чак толкова опорити. Ние нямаме много момчета. Значи аз съм записвана на танци. Тук в София имаш някакво мега яко мъжко Крио. Само някакви млади гаджета. Много яко. Де Майдълс, или не? Maidals, да. е ми, да, де майдос, да. Бяха суперяки всичките. И сега нямаме много момчета по залите. А пък, а, не знам, не, не си го обяснявам. Аз по принцип а, така правя много женски неща, обаче ги правя с някакви селектирани хора в начинаеще ми. Аз съм мега гангстер. И, тоест няма никакви начинки на някакви женски работи там, а пък идват много малко момчета. Въпреки, че във Варна в момента имаме едно младо поколение момченца, дето да но се задържат. Ако ме слушат, да се задържите. Не знам към коя камера да гледам, ще и към двете. За по-сигурно. <съкърния> <съкърния> Като цяло и, и, момчета, и момичета, и изобщо това, което Рио Китс правят в момента е наистина впечатляващо в много отношения според мен и е така със сигурност едно от... В смисъл да, да, го кажа така, че си има сигничър. Това е, това е, едно е да са добри танцори, примерно, децата, защото винаги е и малко такова, знаеш, със сигурност много добре. Има някои деца, да ето влизат и е така на 7 залата и си кажеш, ти кога го научи, това и къде го научи, това и така нататък. Разбира се, че е треньорска работа от това, нали, да направиш вече танцор. Но а, понякога при децата, особено имат си такива с талант и така нататък. Та едно е да са добри танцори, друго обаче е да с отбор. Трето е отбор да се си има сигничър. Според мен е това, което Рио Китс прави последните, така, в моето полезрение, по-сериозно, нали? Са може би, би от около 3, реално, Поколението преди това. Дъчицата преди Не. това, които вече са тинейджъри и mm -hmm. нещо такова. Не, нещо такова, те си растат. Той ни остаряваме. Uh, <laughs> uh, общо заето, да, uh, има много сериозен сигничър и, и стил и според мен е така много лесно. Дори нали, да танцуват с маски като джаба локите, всички крита, ще се познае кой серио сериокит, според мен. И, и това е постижение. И, и другото, което е интересно, аз. нали... От 9 питах в един момент така случват неща, че ти идваш в София главно, Оли остава главно във Варна. И а, съществуването пък на, накрито по този начин е още по-интересно, поне за мене, защото как така през всичките години нито една от двете не си каза един вид място, сега ще правя моето нещо, нали? Ние така Чакай и така, сега, сме... то е много дълго това. Значи, първо аз като завърших, аз исках да уча танцов, а... нещо с танци исках да уча, обаче Оли искаше да останеме във Варна и аз останах с нея във Варна. Така. А, след там, като отворихме в Добрич, а, на а, Иво му хрумна гениалната идея да отвориме зала и в София. А някъде помежду това, за известно време преподавахме в Белослав. Това почти никой не го знае. Но там не беше нашето място и много бързо приключи. В Добрич хлапетата супер много си ги обичахме. Групата ни не беше някаква мега голяма, примерно нещо като 20 човека. Повечето момичета сега са такива големи, аз и ги следя коя на къде и така много ми е хубаво. Много хубави хлопета имах там, просто беше... Много добре си изкарвахме, но в един момент, когато станаха три града и когато започнахме да работиме и с Михела и да обикаляме на участие с нея, стана леко сложно. А, а да, и учех. Да. И съм Завърших университет, принцип, с един от най-високите а... оценки в а, випуска ми. А, нищо, не се занимавам с това. Но, значи, схемата беше следната. А, ние от вторник до четвъртък, петък, преподавахме в София, прибирахме се за събота и за неделя във Варна. Там преподавахме, сутринта воихме във Варна, на обяд пътувахме към Добрич, воихме тренировката във Добрич и се прибирахме вечерта за начинаещи във Варна. Мисля, че беше горе-долу. Нещо такова. В някои, а, в някои, седмици, примерно Оли или аз, през седмица обикновено, една седмица, примерно аз изкарвам през седмицата, които са в Варна тренировките, а, тя изкарва в София. И се разменяме. Примерно. Нещо е такова. Правихме. И аз съответно, като съм във Варна, ходих на лекции. И съответно, нали, мишто, като има някакво участие, просто някъде се срещахме в България. <laughs> Много ми е трудно да не рахомахам. Не, не, Ще спокойно. Така. И отивахме в някой град. Ама, хора, ние тогава говорим за някакви мега-гигантични неща, дето де примерно за. в рамките на седмица имаш примерно 11 участия в примерно 10 града, разбирате ли? Контекста е, че това е периода на опасно близки, да, момента да. в който Михаил стана наистина смея да твърдя, нали, вече много сериозна звезда за българските ширини и беше много търсена съответно за много-много честнече че сега Обихме не е се. или нещо такова. Това, което ми харесва при нея е, че примерно, тя се ориентира и повече, разбира се, направи за едно на НДК първо, нали? а -а. и за това ще си говорим, разбира се, това е съвсем отделна тема, а, и отделно си прави много повече и концерти Отколкото, нали, не че не прави участие, но има повече и повече концерти, което е супер. Та контекстът е такъв, че Михела си е попътувала тогава. Тогава ни се наложи всъщност да затвориме Добрич в един момент. Първо, че ние, те много често се наложи да пропускаме тренировки, заради те участия, което а, просто не можехме да поставиме а, кое е по-важното. Някакси а, се опитвахме за да огрееме и на двете места. И то беше абсолютно невъзможно в един момент. А, загубихме си мейл, много хората в залите. А, не говоря за отбора, нали говорим за начинаещи. Отбора винаги са тут няма как да не са с нас, не знам. И да ми, че 2014 година спряхме най-накрая <съща> тези участия. А, беше... За нас беше много тежко това. В смисъл не знам, аз наистина не знам. В момента не мога да се представя да тръгна на няк... някой град, да трябва да изглеждам красиво след като съм пътувала в тази кола и после да танцувам един час в някакъв клуб, дето там пият, пушат. Веднага след нас са пуска чалга, примерно. Аз съм алергична към чалга музиката. Имам много сериозни проблеми там. смисъл, просто не знам, не, не, знам. Може би просто са ми минали годините за това, обаче просто не. И да, Тосия, е на, на периоди, разбира се, знаеш Сигурно. много добре, че да, може би най-печелившият танцов бизнес в България или поне един от най-печелившите кила е именно с балетите и това, което се случва по време на. Да, да, ние не сме балет. И тя, всъщност, тук е момента да окажем, че ние с Соли правихме това само защото беше Михела. Просто Михела е мега пич. И ние просто много харесвахме Михаела. Разбирате ли? Не, не, не беше, а, не беше, о, ние искаме да ходим по участие, по дискотеки, по не знам си какво си. Ние просто много ни беше готино да го правиме с мишето. Това е. Наистина се свежаше само единствено до това. И ако дори и тогава някой ми беше звъннал, който и да е артист и да ми каже, хайде пътувайте с нас, нали? Мерси. Не. <laughs> <Ne. laughs> самата Михела разказа в а, подкаста нали, нейната история на, на запознанството. И къв, влизам в залата, там ме среща Викторика, дойдат и момичета. Те изобщо не се кефат на изпълнители. Да знаеш, да, ако са много... нещо кисели, да, да не те притесняват. Това е yes. и, и аз. Нали, вика, страхотни първи а, такива <laughs> вайбове, но пък ето, че години по-късно. Uh, стигнахме и до това да се спомене, че последно, миналата година, не, миналата беше концерт в а, да. uh, Нещо гранде, което мене пълни ми сърцето да има такива неща, станции в България, защото съм малко някакво се лъжем, такъв тип ивенти да има mm. хореография, в смисъл хорография <съква> е рядко. Просто. И беше супер. Ти беше начало на цялото това нещо с а, така не много голям екип от танцори между другото. 8, 8 души, нещо такова. 8, да... 8, 8 с Михела. Тоест <сък> То да. 7 танцори и Миша. Което си е, нали, всеки, който по някакъв начин е участвал в такива неща, знае за какво става въпрос, че да си издържи нещо такова от 7 души си е, нали, разбира се, вие не сте танцовали всяка една секунда от перформанса, но беше доста... Не знам, мен ми стори много танци. Не знам. Бе, потанцувахме си. Доста да. танци имаше, което е ли, топ няма какво. А, и хубавото, като че ли ти го спомена също, че. А, там не е въпрос само. Фръцки си покрай артиста, нали, изглежда и добре. Жива мултимедия му викаме на това. да, Горе, долу, да. Но, Victoria, <з player> но, да, но да, фактите си факти. Да, да. Много от да, нали, танцорите покрай изпълнителите обикновено не правят перформанс с изпълнителя. А, да, ами, а до мултимедия... на, То на тях такава има е, ролята. Ами, да. Разбираш, той, той идва от изпълнителя. Тоест, ако изпълнителя иска жива мултимедия, получава жива мултимедиа, Ако иска ефектни костюми, примерно, получава ефектни костюми. Михела искаше танцори. И затова, нали, не е танцори. смисъл, че той е от изпълнителя идва. При нас а, имаше някаква мега симбиоза между а, всички от екипа, защото ние не си напостоянно работихме заедно. Тоест, музиканти, танцори, изпълнителя и... Ако щеш и гости изпълнителите, които идваха, дори и те усещаха, че нещото е... А, умесено е много добре. И ние не си много време работихме за това и беше, беше много хубаво преживяване. една така тема сега, дето то ние сме малко пристрастни като члена все пак. даваш ли си някакво обяснение защо в България все пак тези изпълнители, които залагат на танцори, са толкова малко? Защото пак ние изпълнители си имаме. Аз нали да не казвам сега, не съм никой да кажа кой е танцор, кой не е танцор. Въпросът е Танцовия перформанс като основна част от а, нали, програмата на един изпълнител, защо е толкова рядко срещан тук? М -м, той е трудно беден, той си е Това е мега много работа и трябва да се работи. Трябва да го искаш. Има, а, аз си, съдики от а, младежите, с които младежите, ей, бабо, <laughs> така е, с изпълнителите, с които срещам в гласа на България, едни от а, най- така запомнящите се а, от победителите, ако щеш, те не могат да танцуват. В смисъл с а, Ния, тя, ние викаме, тя е нашия пустиняк, ние на Ния искахме да имаме перформанс на всяка нейна песен, която пееш. Просто а, много предразполагаха всичките й песни за перформанси. И, и то даже нали има малко, малко проблем, защото нали пък не може само на единия от участници, пък нали другите нали да нямат, но много държахме примерно при нея, но тя а, така изпитваше ужас, а, като първия път, като се свързна с нея и казва, нали ще има хореография и тя, нали, обикновено така реагират, как така хореография, аз, аз, аз нищо не мога да правя. Нали, те обикновено, още от мънички, ги учат а, явно по а, хоровете, по които ходят да се учат, ли де да знам, нали, а, да стоиш неподвижен, за да можеш да си държиш диафрагмата неподвижна, за да може нали, звукоизвличането да излиза както трябва, въздуха да излиза както трябва. И а, много често ми се е случило да ми казват, не, аз на тази песен не мога да помръдна. Обаче, от това, че работи с Михайла, знам, че не е баща. Е. <рък> <рък> И така, лека по лека съм успявала нали, някои от тях да ги излъжат, че всъщност могат да помръднат което е за мен е голяма победа. Така, и, а... все пак и в тяхна защита това е малко сено на нас да ни кажат ние сега това комбо, което го правите на Годзила на Eminem, ще трябва и да го рапирате докато го танцувате примерно, а, нали? значи аз винаги когато а, така, от концерта на Михела тръгна това нещо от тогава на само когато поставям хореография на изпълнител за изпълнител, който ще Си пее лайф го live, пееш аз не го пея Дени, аз го викам ти не можеш да представиш за какво вика не става просто горките съседи на залата ми. В смисъл, абсолютно всичко, за може да бъде регулирано както трябва. Друг е проблема, че с а, мишето ми казва, че а, нали, най-вероятно моя... аз издържам повече, тъй като съм спортист, нали, все пак и а, мога да издържам повече, да си държа нещата неподвижни. А, но пък... А, да, има Абе да, различни изпълнители имат различен капацитет и когато работиш с някой изпълнител, в един момент му капацитета и знаеш докъде можеш да го пушнеш и докъде не и къде може, ще се имах едно момче мега невероятно от uh, последния сезон, а, uh, Иван. Жесток беше. Това момче можеше да си изпее цялата песен, подскачайки изпънат като пружина, разбираш ли. И нямаше какво ти задъхване, беше си жесток. В смисъл и ние това го тренирахме го с него и го развивахме и нали, ето той може без да е някакъв активно спортуващ или каквото и да бъде просто го може нали, това вече си е някакъв капацитет, дето разбира се той не е такъв фиксиран, той може да се развива, но нали при някои хора просто си е някаква даденост. Докато пак сме на, на същата тема горе-долу, много бързо отклонение, преди няколко дни точно излезе последната песен на Мишто Родеянска Смет, много, Там имаше нещо много интересно, за което трябва да питам. Да, песента аз а, имах удоволствието да чуя една така акустична версия въсед на, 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 на китара и тя пеше, ама само някаква част не нея, преди примерно два месеца. Където, това, това ще е много яко като излезе. <сът> Въпросът е такъв. В, в, в клипа има едно комбо, което е от около две осмици нещо такова. Хореография, която сега... А, аз бих я е нарекал така в модерно време. Това е хореография за ТикТок. Така ТикТок е, ток е, хореография. Да, то такава беше за ръката. И, и, и сега тук, защото... А, имахме един разговор с теб при не знам колко месеца, дето си изрази мнението за ТикТок. Интересно ми е дали още ти е такова или не и съответно като ти казват ми тук искаме нали, да направиш нещо за TikTok, какво взимаш в предвид за да свършиш работата? <към> да, мишто ми звънна едната вечер и искаше да, ли, да, измислиме нали, нещо, нали, режисьора, страхотен на режисьор между другото е Бойко, а, иска да направим някакво две осмици а, да бъде за TikTok. Я съм, а тя пък нещо много добре знае, какво ми е отношението към TikTok. Обаче, то нейното нали, не е много по-различно, тя супер много нали, се стара и някакси е. В, винаги е, знае ами той, какви са тенденциите. Ама то трябва. В смисъл... Да, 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 абсолютно. Трябва, трябва си. Така е, и аз казах, добре, ще го направим и тя ми прати няколко профила да разгледам какво правят хората там, защото аз, аз дори го нямах на телефона си. Сега. Класи, бужи, рече. Ето, явно Денис запозна. Не, не, за това знам, ама това прави експониране, смисъл, за екранирам uh... се. Обаче, да. Uh, да, не, имах по едно време, даже имаме профил Рио Денс Холм в ТикТок, качили сме две видеа. <laughs> е, какво? Пак е нещо. Е, да, бе. Проблема беше, че чел. после някой от така, за Арбе, няма ли, ако че нещо в този тикток, обаче аз и Дари го бяхме правили този тикток, обаче никой от нас не помниш каква е паролата, малко драма. Както и да е. Но, uh, така разгледах, звъннах на... А, реших, че ще трябва да звъна на някои от моите хореографи. Кевин е най-във час с тикток TikTok а, теченията. А, звъннах му и му казах, Кевин, ще трябва тук нещо да направя. Прати ми, там някакви, прати ми там някакви от тези най-комерциалните неща. И така разгледах и това, което Кевин прати, и направих една комбинация. Три комбинации всъщност си пратих, да си избере, което най-много й харесва. И тя си ги комбинира по нейния си начин, така че да си харесва и го да заснехме. Ми върши работа, ми, ще хопете да го учат. Тъй, че. Не, не, и. Да, е, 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 е. Каквото и да си говоря, аз примерно. Даже вчера имахме да, тема на разговор и как. Примерно аз си направих Инстаграм някъде третата година, след като вече инстаграма беше отвърдена платформа и всички бяха в Инстаграм. И нали бях, ти си само във Фейсбук. Такова те, младите, предполагам, знаеш, те нямат Фейсбук дори. В смисъл стига се до там. Еми е не, има ама... Ми се ми е на 13 и няма Фейсбук. И много от нейните а, връзници да. също нямат Фейсбук и си комуникират в Инстаграм. Примерно и Uh, да, както и да се отнасяме към uh, нали, социални мрежи и така нататък, uh, ние сме си говорили с теб и за червената стена в Милениум, uh, що се отнася до YouTube и така нататък, обаче uh, трендовете са си трендове, нещата си се случват, може да си част от него, може да си извън него, обикновено, примерно за нещо, което е, uh, и това го говори човек, който е влизал в TikTok uh, веднъж точно и дори не знам как се борави с платформата, но... Uh, Помогат. Това са инструменти, които могат да ти помогнат като танцори и така нататък за популяризиране, за това, което каза Началото на разговор, че може да станеш известен онлайн и да си кажеш, ще направя въркшоп и да дадат хора, което е нещо, което преди не се случва. Че mm -hmm. по този начин. Mm -hmm. Аз съм тръгнал от момента, в който съм записвал видеокасетки на семинари на спортни танци от някъде си и то mm -hmm. видеокасетките е от много презаписване, нали, пиратстване. То си е пиратстване. Почват ени бели ленти да се получават, нали, това, не знам, кой ще мога да го разбере като референция, но от картината е много зле. Това е идеята. И съм се пулел е така на страхотния ми телевизор в къщи, който от 30 години, сигурно нямам представа. И така сме учили неща. Сега нещата са съвсем по-различни. Тикток, ето TikTok, нова платформа. А, според мен карантината много и помогна, честно казано, за така бума, защото изведнъж всички им беше скучно и я да си правим TikTok и някакси популярността и стане Пичу, огромна. Пичове, мега пропиляно време. Не мога повече. В смисъл, наистина, какви сте глупости? В смисъл, защо не се е не да прочетеш? Не, не, мога. Ами не, аз тази карантина ни беше а, доста ползотворна. Аз правих супер много неща, честно казано. доже Виктор още трета седмица май беше някъде ми се скара. Вика, жено, почини си. Ама аз не мога. Не Аз не мога. Имах един ден изкарах. А, никой няма го забравя хора. Това беше един вторник след като ни затвориха, бях цял ден на телефона си и изпаднах такъв ужас, че си казах, че никой повече няма си го позволя да ми се случи такова нещо и влязах в режим буквално, в смисъл имах час и половина йога, час и половина четене, а, уроци по английски, почнах да свира на пиано, уших си перде, в смисъл и всичко беше по часове, защото иначе шах се гръмна. Час и половина имах... Не знам вече още какво имах, купих си Атари, играх на Супер Марио по едно време, така и не можах да почна да гледам филми, не ми остана време да гледам филми, смисъл това не е адекватно, по време на карантината да не ти остане време, на мен ни се не ми оставаше време, егати, лошо дума ли това, не се знае, така, а, и правихме много неща безплатни за децата в Инстаграм, всъщност, това правихме, понеделник им четяхме, а, аз и Оли им четяхме различни неща. Във вторник им правихме безплатен клас всеки път из една с някои от миштата от отбора. А, и в четвъртък им правихме такова интервю с а, а, някой готин тип. Имаше интересни събеседници на това нещо. Сещам се за Реми, Милен, Гош и така нататък. Да, хора, Гош влезе в Инстаграм, беше много нощ. И с мишто направихме всъщност, и с Радослав Дечков, който за втори път споменавам вече, който е. Uh, главен редактор. Uh -huh. Беше супер интересно. Аз, понеже съм фени на телевизията и uh, така, мисля, че беше много, много хубав разговор, се получи и с него. Добре, де. А, и аз сега като става въпрос за безплатните неща, които правиш в Инстаграм, имаше една а, дискусия. Така. Тя е интересна и си, има своите аргументи от двете страни. А, нали, когато тръгна цялото извънредно положение, така нататък, ние в един момент сме в някаква непозната обстановка и трябва да се адаптираш по някакъв начин. А, съответно, да, има и друг проблем. Хората, които се занимават с школи и по някакъв начин са част от школа, трябва да знаят, че обикновено школите са свързани с абонаментни карти, тези абонаментни карти се плащат. Ти изведнъж ще имаш, обаче нямаш възможността да използваш и стават трики, защото всякакво какво да им кажеш. Окей, okay, ще се използвате, като отмина, ти не знаеш кога ще отмина. <рък> Първи проблем, сериозен. Втори проблем, да речем, че отминават. Както горе долу се случи няколко месеца по-късно, то финансово това е отвратително за бизнеса, защото е вързан с найеми и така нататък. И да нормалната първа реакция е да си подсигуриш хората от школата с някакъв безплатен контент, който им предоставяш онлайн, било то нали, през Zoom, през Instagram или както решиш. Само, че от другата страна нали, се прати платени онлайн класове. А, това, което аз имах като наблюдение, е, че първо имаше една страхотна вълна от безплатни неща, и после нали, се преобърнаха На, и почнаха да. Да, да стават платени. И имаше нали, един вид стига, правили безплатни неща, защото подривата е това, което толкова време се бориме да оправим. Да. Нали, именно цените в танците, ти как, как го виждаш това нещо? А, значи, ние на 13 ни затвориха, на мене на 14, мисля, ми беше първата онлайн тренировка. Смисъл, с веднага минах на онлайн, въобще нямам, не, сме, не сме имали. Иво много добре се изказа, а, в, понеже ние с хореографите, всичките от всичките ни градове, а, се чувахме всяка седмица в събота сутрин и той много хубаво го формулира, вика, според мен е и Осма световна война да има, Рио пак си танцуват. Смисъл, аз просто взимаш ситуацията, адаптираш се в нея и се справяш. Смисъл, аз не мога да оставя децата без танци. Смисъл, как така? Няма такова. Да, просто това, картите са платени. Както и да е, картите не бяха на преден план. А, в един момент са, почнах а, леко да се смущавам, защото я, много хора ги пуснаха безплатно. Или много хора ги пуснаха на намалени цени. Моята цена си остана такава каквато е. Защото? Първо, аз се старах доста повече тъй като аз не съм водила в Zoom, в Skype или в каквото и да било, аз водих в Messenger, за да мога да имам постоянно, а, тоест, да виждам всеки една, всяко едно от хлапетата, нон-стоп, и буквално а, работих персонално с всеки един от тях. А, постоянно взимах телефона на майка ми, на Виктор, а, за да мога да ги събирам а, всичките по едно и също време. Доста често ми се налагаше да вода една и съща трънка два пъти, но пред, го предпочитах, отколкото просто да водя и да не виждам хората от среща, защото това ня, беше много зле. В началото супер много ме изцеждаше цялото нещо. Смисъл, буквално, след целата и неделя, в понеделник направил, не какво става, обаче в един момент свикнах и всъщност чаках момента, в който да ги набера тези хлопета и да ги видя какво правят. Давно намалях хората. Те намаляха някои, защото не можеха да се адаптират да онлайн, някои, защото нямаха желание, някои, защото нямаха пари. И тук в е момента може би да кажа, че аз преподавам на някакви много нормални цени. Мисля, че са ми е едни от най-низките цени в София, но за мен не са ниски, за мен е ОК, okay. Тоест, аз смятам, че. Uh, таксата, която съм сложила е абсолютно адекватна uh, и не е необходимо да обирам хората, З защото аз знам какво е да нямаш, знам какво е да искаш обаче да танцуваш и знам какво е да искам да почна да ходя на йога и да ми дават 25 лева на тренировка цена и ми не мога да си го позволя. Аз искам да ходя поне три пъти седмично. Трябва да имам по 75 лева на седмица ли? Не е окей. Okay. Затова съм сложила някаква цена, която според мен е адекватна. Като при мен ситуацията е такава, че колкото по повече време танцуваш, толкова повече ти се намаля таксата. Тя не изчезва, освен ако не станеш crew member, но а, тя намаля. Или примерно когато са двама човека от семейство, аз също имам, тогава също правим намаление. Тоест смятам, че колкото по-коректен си с хората, защото аз не искам хора да ми идват за по два пъти в залата, разбираш ли. Аз не преподавам уркшопи. В смисъл, аз преподавам бавно, с надграждане и смятам, че това е правилно. не се някой трябва да го прави, нали? Мисля, ти в София много добре знаеш, че масово се преподава на уъркшопи. Еми да, много сме готини, обаче така не се правят танцори. В смисъл, така няма да станеш танцор. Така можеш да станеш танцуващ, можеш да станеш много готин, можеш да хванеш 4-5 участия в живота си. Окей? Но танцор не се става така. Значи, ето аз почнах да, се... да свира на пиано, а, не съм почнала директно да свиря нещо на Вивалди. Учих се супер много време, правих упражнения за координация на пръстите. В смисъл, камон, почва се от тазбуката. В смисъл, не мое от главата за краката. Почваме тук някакви хореографии да правим и сме много яки. Не, не става така. Да, така излагаме хората да влязат в залата с готина хореография, обаче какво им даваш после? Защото, нали, ти си да ги задържиш тези хора, ти трябва да има какво да им даваш всеки ден. Всеки ден. И аз затова имам някакви хлапета, които са при мен от много малки и затова продължават косовете ми да са им интересни, защото аз нон-стоп чувъркам в себе си, за да има какво още да им дам на тези хлапета. Разбираш ли? Това е много важно. Защото ти, ако не развиваш себе си, няма как да развиваш хората. Или, е, сега, примерно, имам едно от моите деца, той вече не е дете, а, няма да споменавам име, за да не го обидя евентуално. А въпреки, че аз съм го казвала това нещо, а той танцува примерно 3-4 години и сега иска да почне да преподава класове да има в София. И аз съм. Аз му казах: Ако толкова много искаш, направи някакви въркшопи, който иска да дойде. Обаче да хващаш хора и да им преподаваш, камо ли пък деца? Откъде на къде? Как така? Как така хващаш и преподаш на деца? В смисъл. Не можеш да, да преподаваш на деца вече, човек. Трябва да имаш някакъв бекграунд, трябва да има на какво да ги научиш тези деца. Не можеш да тези деца после са щупени, не можеш да тези деца да не могат като им се пусне музика и да изтанцуват нещо, не може да не могат да разчитат основен бит от лирикс. В смисъл не, не е нормално. Мож... Нашите деца всичките могат да броят музиката. Всичките ни деца броят музиката. Това е абсолютно нормално и е бейсик. Ти знаеш, че има хореография? Запалих. А, аз те чаках, но това е добре, защото засягаш много такива. Има теми. хореографии в България, които не могат да броят. Да, така и не съм и с... малко. И с... Не съм малко. Не е добре. Не и, е добре. А, това, което хваща маси, нали? Аз изобщо. Чаках да запалиш нали, ми вика. Аз а, така много пада. Аз, аз съм си като най-нормален консуматор на един продукт, обаче, влизайки в коса, и като ми каже, тръгваме на раз. И като го чуя, че тръгва на... 5, <сък> и просто съжалявам вече, нали? То глупаво е от една страна, но от друга страна, както ми беше така, не, тия глупавите сравнения не е адекватно. Не, не става, не мога, не става да влизам на Advanced Class и да не можеш да ми преброиш. Или... А, а, малки изключения са, това са някакви хореографски неща. Има тракове, които може би е малко по-лесно да ги ориентираш с такива бум, каш, шат, тук ще чуете това, но това колкото да е задължително 3 and 4 или ND and баба, или какво си, да, ОК, okay, но ти трябва да си наясно предварително, трябва да знаеш какво стане. Тук как беше, на всеки му се случва да трябва да върна някакво движение назад или какво си, но нали. А, аз ще добавя само едно нещо и след това почвам да те разпитвам по темите, които ти засегна младото поколение като цяло, нали, един вид а, а, наскоро, един от разговорите беше, еми не стана ли рязко много пренаситено в последните 5 години с много млади хореографи и сега си реч, аз като съм на 18-19 искам да преподавам, не, няма място за мен никъде не ме щат и така нататък. Сега, аз съм започнал да преподавам на 17 години, без да имам понятие от това, което правя. Аз съм един от тия хора. Сега, града ни е такъв, много други неща са такива. без да имам понятие в контекста на, че съм танцувал от 14 години преди това, на смея да твърда високо ниво за тук ширините ни в различни стилове. и съм такъв бил learn as което сега не позволявам, примерно, на нашите треньори да го правят а, това нещо, защото виждам. Ема, времената са други. Просто. А, така. И, и, интересното е, че аз и до ден днешен, защото аз пак аз, аз съм последният човек, да ще взема за великия хореограф или нещо, ма така хореографиркам си, разбираш да, да, се изразя. Правиме си неща, си си от много време, еднакви деца, обаче аз съм първия, който осъзнава колко много още, примерно, мога да да се подобриш. И примерно как сам мога да си казвам, не си готов за това или за онова. Много или, ясно. Или, или мога да приема, като някой ми каже някаква критика и такова, защото примерно понякога съм водил ушки конструктивни разговори, които аз виждам, че изведнъж обиждат човека от среща, защото той не мога да повярвам как. Той не е топ хореограф, примерно или нещо такова, разбираш. И е особено е. Особено е, защото креативити във всеки един от а, видовете е много сложно да се измерва. нали, Кое е добро, кое не е, кой метод е добър, кой не е, защото е, не е математика, не е физика, не е нещо точно, че е така става. Всеки може да има своя подход над нещата. Но това, което засегна е а, нещо, което нали се. Има интересен развой през последните няколко години, специално в столицата, защото сега ние, в град, който е близо до столицата, сме разсъждавали много пъти. Разбира се, защото ти споменава нещо за таксите, аз мога да ти кажа за таксите тук и за таксите в другите малки градове, нали? И сега, примерно, аз разсъждавам. Да, ние, ние сме точно до София. Сега. Защо не отидем там и не преподаваме двойно-тройно по-скъп, буквално? Е, това е вашия град. А, така. Също... Това е едно. Разбира се, но то не е въпроса да затворим тук и да отидем там, а защо не сме и там. И сме го разглеждали много пъти, съвсем откровенно, като варианти. Между другото, ние преподаваме, имаме си групи в София и така нататък, но не в нали, да, някакви студия или нещо. Иначе, по-локи. И пазара е много интересен там, защото точно както ти казваш, рекламират се, което няма нищо лошо. Маркетинга, между другото, е много основна част от това, не е единствената, но много може да помогне, ако се използва правилно, това е моето мнение. Другия най добрия маркетинг винаги ще бъде от останалността, това името ти да работи за тебе да нямаш нужда от реклама, това е супер. Но за тези, които не са достигнали този етап в кариерата си и може би малко искат да е по-шорткът положението, да не аз ще грайндвам още 10 години за да стигна на този момент. Аз искам сега, както ти каза за момчето при тебе, ми дай ще понаправим реклама тук там и така понякога пак аз последният човек съм, който ще тръгне хейти някой такова, обаче понякога се рекламират някакви преподаватели, които... Ама чакай, които... чакай, чакай, тук не трябва да бъркаме. Значи Това не е хейт, това е реализъм. Uh, да, okay. да, да, <laughs> да, да не ги съгласен hate. съм. В смисъл... Много съм за младото поколение, разбира се, че трябва да ги има, разбира се, че трябва да се учат. Ето, това, и, е, няма... това е так. много нормално. Просто подхода на промотиране на това нещо е много граничещ понякога с някакви uh, за мен вече грешни неща, защото... Пак, не, не е въпрос само на години, години са много относителни. Ти можеш да mm -hmm. си на 26 и да танцуваш от 23 годишен примерно mm -hmm. и да преподаваш примерно, mm -hmm. това не те прави по-качествено от някой на 18, който танцува от бебе, нали, обаче, э, да, виждам неща, не знам. които не ми харесват. Имаме, э, Гош направи една академия за хореографии, три. Э, три такива направи, да, точно така. И а, оттам всъщност цялата идея беше да намериме новото поколение млади хореографи на Десентър, които да се занимават с комърс нещата, тъй като а, ние всичките хореографи на Десентър, бидейки ученици на ГОЖ, вървим малко в една по-алтернативна линия, да кажем. И на нас е ни особено интересно да правиме нещата от червената зала. Може ли така се изразя? Или тикток нещата. Не ни е особено интересно. А, и затова всъщност а, той се предизвика и подготви тези младежи да могат да се грижат за други младежи. И мисля, че им се получава много добре на всичките. Добре се справят. Те не са топ танцорите на България. Нали? Но ти са... За... Хората трябва да направят разликата между танцор и хореограф. Много е важно. Нали? Много е важно. И учител друго нещо, то не са яде, но е трето различно нещо и трябва да се прави разлика и примерно тук в Софийската зала ни е Ради, Радина ни е младия хореограф, значи при нея ходят хора, които са, нямат нищо общо от хората, които идват при мене и са ни такива малки сладки бубки като нея, Разбираш ли? И те си бутат си там в тяхната си посока, правят си техните си неща и, а, и всичко е супер, просто всеки човек привлича хора като него, нали? Това е много важно да се знае. Да, Тоест, аз те, те няма да привлека някой с екстеншън да ми дойде в залата, или да ми дойде по топ и гърдите му са навън. Къд. Просто ни идват такива, не знам. Сигурно е случайно. Шихохот, как някъде някъде друга, Да, да най-вероятно. Тоест, .е. за всеки влак си има пътници. Нали? Това исках да кажа. Някой, който трябва да дойде при мен, той няма да отиде при Сийка, да кажем. Но все пак. Трябва да се съобразява си какво все пак показва на хората и а, какво му обяснява и дали нещо не ги подвежда или пък дали нещо не ги лъжаме тези хора или пък дали няма всъщност да го съкачиме това за до края на живота. И примерно като казваш, че преподаваш лакинг, ми не преподавай волкинг, и когато казваш, че преподаваш волкинг, ми не преподавай лакинг, в смисъл поне бъди запознат с това, което преподаваш, няма да е лошо. Не, не, много такива осъкътяване е термин, който и аз използвам, даже аз малко така систематично осъкътяване им казваме, защото факта е, че си има, е много хейтерски, излизам обаче и аз така наблюдавам всичко, не, не, да, не конкретно в София и в нашия град така. Ходят и там хора, разбираш, то никакъв да. проблем няма до момента, до който не ходят хора. знаеш, кой е още по-смотрен? Ти не можеш да контролираш това, там винаги ще ходят хора. Да. И накрая, на трябва на да кажеш, еми на тия хора така им е писано. Това е много. Не, ама всеки си има глава на раменете, ти не можеш да повлияеш на всички. В смисъл, правиш това, което правиш, правиш го по възможно най-добрия начин, mm -hmm. на който си е способен, стараеш се максимално много и в крайна сметка който, нали, всеки си избира. Тоест, ти, ти не можеш да си виновен за каквото ти е случва. Просто това, нека да, нали, трябва да има различни неща. Просто ще помоля хората, моля ви, се не дейте с деца. Моля ви. Не, защото родителя обикновено не избира най-добрия учител. Родителя най избира най-удобното място, да, да най-удобните часове и така нататък. И, моля ви, се не с децата. В смисъл, вашите някакви тинейджери пак бъдете готини и изкарвайте пари от тях. В смисъл, наистина, те са големи, ама децата не. Децата не могат да преценят сами. Децата ние трябва да ги поведем в правилната посока. Защото ако искаме след 10 години да имаме друго поколение, ще трябва да се погрижим за това друго поколение. А не Уилкинс, между другото, много добре го обясняваше на един буст, как а, от тези няколко поколения стрит танцори, които са излезли, имаме едно поколение, дето де много изтърва следващите поколения. И затова в момента имаме тази червена зала, затова имаме този тик-ток и затова всички танцуват по абсолютно един и същи начин и това ме ме съсипва. Смисъл. Да, да. Наистина. Но и това, за това са виновни нашите учители. Разбираш ли? И ние сме хората, дето трябва по някакъв начин да го променят това нещо. Трябва да има хлапета, които да са знаещи, трябва да има хлапета, които да разбират какво правят. Ако искаме да имаме танцори, пак казвам танцори, не танцуващи. В смисъл да отидеш на клас на Реми, защото аз с Реми това съм си оговорила, и да искаш да го изтанцуваш максимално добре, за да може Ремият да те тагне после на сторито си. Ако това е целта на живота ти, ти не си танцор обаче. В смисъл, не трябва да пренезяваме хората, дето цял живот учат и работят за това и после някой да ми е взел 20 класа за годината и да ми каже, че е танцор. Не. В смисъл, не става така. Да се наричат танцуващи. нали? Много е такъв интересен аз. тайминга на нещата, които обръщаш внимание, защото Предполагам се, забелязала, ако не в социалните мрежи, в момента покритялото движение Black Lives Matter, което отново имаше много силен тласък нали, поради очевидни причини, а, станаха много интересни дискусии в танцовите среди, нали, защото първия момент нали, на то, първия outrage, а, а, хората много почнаха да се изнервят, че един вид нали, ние като не тъмнокожи. Ние консумираме обаче Black Culture и един вид mm -hmm. къде е нашия outrage, защото това е хип-хоп смисъл и ти нали, хип-хоп ли си, не си ли? Нещата еволюираха общо заето малко или много всичките организации, като тръгнеш от а, да, нали, а, такива фирми много сериозни, големи и, и конкретно танцовите организации, дори стигайки до World of Dance, те трябваше да пуснат statements, които да да се застъпат за това нещо, включително и самите Instagram, фирмата Instagram трябваше да каже да, ние сме с това движение. Uh, до такава степен social pressure беше голяма, аз само много се надявам реално да постигнат някакви промени, защото честно казвам последните три седмици като гледам какво се случва и си към леле колко се радвам, че не съм в Америка, направо не, не мога да повярвам, че това е, нали, American Dream и, и така, колкото и глупо да звучи, направо ми е ненормално, че това се случва на тази земя, нали, на тази mm. планета. Uh, това, което исках да обърна внимание, е, че в танцовите среди стават ни такива дискусии. Сега ние трябва ли да използваме термина Urban Dance? Не знам дали го видят това, че доста от хората, Иан Истот, от Мери Мадрид, Лендо Уилкинс, който спомена, Лао Бенига, още супер много други казаха, еми, вече няма да използваме термина Urban Dance, защото реално roots на, на това нещо Urban не е това, което ние репрезентваме точно, а просто го използваме като нещо лесно да, да класифицираме един вид. ми Това, което правим е Urban Dance, за по-лесно нали, да може да се таргетира, да се рекламира, да се и така нататък. И извиняваш, казват ми, не, няма да е така. И специално Иан Истовото, бърна внимание, той, я, между другото, той е много интересен а, персонаж, да. защото той извървя пътя на тинейджера супер звезда хореограф, mm -hmm. през супер комерциалните тайга неща, хип-хоп, черно и така, през супер лирикал момента си, тъчак до коса ето до тука, а той между другото Иен ходеше с чачи, това беше звездната двойка на цяло едно танцово поколение. пусна си коса да на момчето 3 години, супер много фристайл и в момента е на съвсем друго равнище, чисто ментално. Uh, това, което то обърна внимание е uh, разговор негов с мистер Уигълс, който между другото пък е един от основоположниците на попинг стила, както и на целия, пак да не се изразява мърбан но много сериозна фигура в стрит танците, така да се каже. Uh, идеята е следната, че ние трябва сега нашето поколение, това, което кажеш, къде е отговорността, това е много дип тема между другото, то обръща внимание, че трябва всичките движения, които и ти казваш, Както танцорите танцуват еднакво масово, защото той, нали, хореографите изглеждат много сходни, голяма част от тях. Всички тези движения трябва да се треснат към хората, които са ги популяризирали наистина, и да създаде цял един подстил на неща, както примерно ние имаме олдскул хип-хоп бейсици, които ги знаем, като Кебеч Печ, като Роджер Ребет, като Барт Симсън. Мох ним са, и то са old school отпред, че и там може да ти се вземе. Да, веднага да, някак ще кажа. Не, е, нали, не е, да, не е да тръгва от брейкинга, да, тръгва, знаеме. Смисъл, написал съм си домашното въпросът е, че аз му казвам old school, защото си е реално за нас, нали, не е, защото има нюскул New движение, Да кажем хип-хоп бейсици, да. Да, да, да избяга малко от нали, такива терминологии. Иначе гошми но... Гош ми ги разделя на Old School, school и New school. Да, реално това, което аз говоря е Middle School. По принцип има и е хубаво, Разбрахме идеята, надявам се. Но това, което Иоанн обръща внимание в случая и мистер Уиглс подкрепя, е, че трябва всички тия нови движения, като почнеш от най-елементарните Whip, Ney нали, DAP и такива неща, които бяха толкова вайрал, трябва да се класифицират, да им се дадат имена, да се треснат хубаво до хората, които са ги популяризирали и това цялото нещо, периода от 2004, 2005, 2006 година до ден днешен, да си стане един под стил танци, който вече да се кръсти Ели, си, Ели как си, няма значение и това е, е това, и да се знае. Но там е супер много работа и честно казано, е такава доброволческа сещаше се той е въпроса и то какво аз да, да хода да класифицирам на Изабел Капитул движенията или на Сиена Лалау, как ще стане. Не става, трудно е, но е, е в такива някакви моменти сме един вид. Бе, ние какво точно танцуваме? Аз затова приемам моите косове си и казвам хореография. Не искам да... Не, <laughs> защото не искам да изпадам <laughs> в някакви... Аз какво да кажа хип-хоп, обаче да бе, ама утре искам да преподавам нещо, което ми е супер deep R&B vibe. Такова. Не мога аз да преподавам Music Soul Child и да му кажа хип-хоп. Просто не е адъкност. да, ние, те, тези от нас, които преподаваме редовно на едни и същи хора, различни неща, Uh, ние няма как uh, да преподаваме. В смисъл, защото има, примерно, лакинг класове. Не знам, защото какво ми е с лакинг, не знам. Но има лакинг класове и, примерно, като имаш лакинг класове, ти ходиш само на лакинг класове. Обаче аз като хващам едно платно бяло, нали, и почвам да слагам всякакви цветове и штрихи на него. Аз не мога да го държа, той хоп е само на музикалност или само на хип-хоп или само на каквото и да било. Мисля, аз гледам да слагам от цялата стрит-култура, ако така мога правилно да се изразя. Но, при, не знам, при мен е много важно, аз... Водещото нещо е музиката. Окей? Okay? нали нашето нещо го има и се движиме на музика. Тоест всичко трябва да отговаря, да отговаря, да е в музиката. Не върху музиката, в музиката. Ама ти си да е. спомняш този период, дето беше... Правихме хореографи и сменяхме песента после. И правиш същата хореография. Това беше, то беше регламент на състезанията това. Да, смисъл, мегата правил, да. Мегата путия. потия. айдиото, точно така, да. Мегата потия. В смисъл, какво е това? Както и да е, ние сме били малки, смисъл, че такива са били времената, да, да, така, това тика, е така, окей, това. това. А, просто в момента, м не знам, или не знам, поне мене ме води на някакви много други места. За мен е много... Много са нелепи. По-скоро някаква аеробика върху музика. Те, може би заради това дойде зумбата, не знам. Обаче ти не можеш да имаш пет различни звука в музиката и тялото ти да продължи да се движи по един и същи начин. Просто не е адекватно. Ти, ти не танцуваш, ти просто ти си на зумба. И, и също така, според мен, лично най-красивите моменти във всяка една хореография и тия ей, уау, моментите. Това са моментите на на гениална музикалност от страна на хореографа. Аз най-обожавам моментите, когато и, и смея да твърда, че аз имам доста музикален сух, нали? но когато успея да чуя нещо от песента, което не съм чул, благодарение на движение, което виждам в този момент. Да, това, това, това за мен е нали, много нагоре в скил в level. Кинджас uh, по принцип са едни от най-изразителните, лично за мен, които винаги като направят нещо и хващат альтернативен, като че ли... Да, те и много страхотен пример за това да. как можеш да си правиш твоето нещо и пак да си супер актуален. Абсолютно. Защото да. те не си въртят дупетата на ляво надясно и не мятат коси. И са супер интересни, и са супер актуални, с тяхното си нещо. Добър друг пример, Will the Beast и Джанел. Те също хем са комършал хореографи, да. хем обаче не ползват изобщо а, каталога от движения, които ползват а, доста други. Да, виждам, че не си толкова съгласна. А... Ама аз не съм съгласна с това нещата и че не съм. Е, не, Те, то няма нищо. Киони и, и Мари са ми по-скоро. Те също много добър пример, да. Ето, Киони и Мари, аз спомням а, един от танцовите лагери и ги виждам в Файнапа дори не знаех кои са. Това oh. е същия uh, танцфойер, който те правиха една хореография на Джастин Тимберлейк, Dead Girl. И тогава питаха oh. накрая, има ли двойки случайно? Тук и ти, Виктор, бяхте там, дигнахте ръка и го танцувахте заедно. И даже това нещо някъде го имам на клипче с някаква потейто камера, която съм го снимал. Mm. Не знам кога, но да, феноменални. No, феноменални, no, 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 no. феноменални просто мувари и всичко, което направиха с Корио Кукиз в последствие и нали, uh, много, много примери има такива. Да, те са такива, дето създават. За мен е много важно а, да... Много е, много е, важен момента на създаване. Мисля, ти трябва един танцор или хореограф трябва да бъде много, много пластов, за да може да създава. Иначе, какво, в смисъл, какво, какво искаме да кажем с клатенето на дупето? Че сме много готини. Окей, okay, добре. Колко пъти ще го това? Бе, не, no, постоянно като че ли. Някак си се. Някак си се. Не знам, много такова... ми е. Ето аз, примерно. Де да знам, бе. Раз... В смисъл, примерно. Не знам, поне моите танци, а, о, моите, моите хореографии, които съм правила за хората ми. Те в а, буквално 90% от а, случаите отразяват живота ми. Заклявам се. Смисъл, че при мен е абсолютно всичко, което излиза, е а, от нещо, което съм преживяла. Писал, ама, такова мота му. Тоест, аз не знам, аз просто преживявам, аз живея живота си, изразявайки емоциите си в танците. Хубави, лоши, злобни, а, тъжни, каквото какво и да е. Минава там. Е, аз са примерно първата. Много вярваме с Соли и имаме теория, че първият танц, който направиш за годината, така ще е годината. Много ага. е брутално и много. А, така, виждали сме го в годините, че то наистина е така. Тая година направих едно много странно нещо. Аз исках да е странно. Супер е объркано, супер е противоречиво, не ти дава точно усещане. Годината е точно така. Ще се върне да да, Апале. Фрида, на Апале да. Да. Там е в смисъл абсолютно си цялото нещо. Хем се върти около Фрида Као. Хем е свързано с цветове и с изкуства и с някакви. А, аз през цялото време си представям как някакви неща изригват в цветове, разбираш ли. И а, го направих точно като молитва за супер различна, но позитивна година. Не знам какво се обрък с позитивизма, но. А, не е късно, само на средата сме плюс това. Аз също а, мисля, година. че е март, няма значение, но а, така да имаше, имаше си, а, имаше нещо много вълнуващо, което се случи тази година много бих искала да го спомена. А, бях си пожелала да ми дадат да направя хореография по книга или по филм и всъщност ми даха да направя по книга и беше Мега яко. На всичкото отгоре на човек, който много харесвам, на всичкото отгоре, пък като прочетах книгата, тя пък ми хареса 10 пъти повече. Мисля просто беше. Аз я прочетах за две нощи, защото я четах събота и неделя, а тогава съм в залата от 9 до 7, примерно, нещо е такова. И се прибирах и почвах да чета. И не казвай на мама се каза книгата, на Николай Орданов. И го работихме заедно с Коста Каракашан. Аз се запознах с него заради книгата. Изключителен. Аз по принцип много трудно се сработвам с хора непознати. В смисъл, не че трудно се сработвам, просто имам някакви изисквания и много държат тези хора да могат да отговарят на изискванията, но нали говорим с такива много бейсик неща, дето а, то човек срещу мене знае къде е едно, първо време и ще може да влезе там нали с такива неща говоря а пък Коста е завършил това той не е активен танцор толкова колкото си представяме но е активен хореограф, и различ... активен хореограф и работи на различни проекти с различни виждания и по различни методи и за мен беше супер интересно да срещна човек който е толкова близък до а, моите представи за преподаването с моите представи за поднасянето на информация на хора и то човек абсолютно непознат, смисъл беше изключително изненада за мене. А, все още съм си приятел, че с него и мисля, че така ще и остане. Но да работиш върху текст на книга беше жестоко. И все повече са ми интересни и такива неща. Все Различните повече... неща. Ами да, защото там можеш да вложиш нещо, с Другото какво е? Мисля, другото какво ти оставя? Някак си е правено също. Нали? Той, това е малко особеното винаги, че много от нещата са правени. И когато има... Uh, нали, като това най коя е най-тренди песента сега е този 6 9 пусна с Ники Минаш една песен. Знаеме го в филма, играли сме го като излезе тренди песен, ако направиш видео веднага събираш повече гледания. А то и никога не съм тебе, ба -ба -ба. Ми, Аз съм го виждал от uh, първа ръка и така нататък и после съм си казал и... Смисъл, имаме... Не, ако това ти е целта... Ама не, какво, имаме над милион гледания в YouTube и... В смисъл, по какъв начин това ме е променило, нали, сега аз знам сигурно, ако съм мат Стефанина или ако имам супер много гледания, най-вероятно ще ти промени а, нещата. Да, да, може. За, за мен не съм го усетил, просто това е идеята и, и накрая, is, is that the point, нали, а Да, ако да, то ти ако трябва, искаш... ти като човек трябва да се развиваш бе, в смисъл ти най-малкото от това имаш нужда, ти мани, нали, защото а, това, което, а, това, в което инвестираш в крайна сметка, то винаги е самия себе си. Нали? Ти инвестираш в себе си. И ако инвестицията ти стига до тука, еми той и ти ще си до тук. Колкото повече инвестираш в себе си като познание, ако щеш, като любопитство, като интереси, ми толкова по-нагоре би могъл да стигнеш. И също така, когато. Искаш? Да, да, разбира се. И когато пробваш да пионерстваш, или хайде да не казваме пионерстваш, но да, да правиш такива неща, които не са правени. Аз съм много фен на това нещо. Uh, да правиш неща, които не са правени в, uh, нали, примерно ето тук сега хореография по книга, аз си спомням за събитието, което за жалост беше възпрепятствано заради коронавируса. Да, трябваше гръсени. да е след два дни. Да, и, и накрая стана онлайн, мисля, че премиерата mm. и така нататък, но, uh, нали, сега няма да, няма да се оплакваме. Колкото повече такива неща се правят, според мен е по-добре. По и не са толкова хората, които ги правят. И ето това е много друг альтернативен начин да се откроиш много от масата. Нали? Като се върне малко на това моите хореографи, как да се откроиме, ако се пробваш, ако си пуснеш 10 клипчета на даде пример с Реми, ако си пуснеш 10 негови хореографи, кажеш, ето нещо трябва да направя. Ми няма да... смисъл такъв ще предпочита Реми, защото това съм го виждал, ама той го прави малко по-добре, нали? И съответно О, а, окей, да об, об, обаче ако ми хванеш окото по някакъв друг начин а, Знаеш, интересно е, понеже а, каза за нали, коментирахме гласът на България имаше едно изпълнение, не знам дали си го срещал или не, от гласът на Румъния същия формат в Румъния, преди две години един пич, който на кастинга пя Earth Song на Майкъл Джексон Не знам дали си видяла това М -м -м, видео Всеки, който му е интересно може да го провери, защото е а, така много, много е уау. Просто идея е едно страхотно лъчезарно момче, което знае гласът на България, журито обърнато с гръпи, реално не вижда първоначално кой пее и трябва да го изберат само по гласа, ако го харесат. Затова, нали, The Voice. И въпросът е, че пича Earth Song, не знам дали да знаеш песента или не, е на феноменална песен на Майкъл. И то от първата нота, приликата на гласа му nah. с Майкъл. И Emo... имало е, да, моментално натискане на, на бутони. Нали, да, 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 телевизионните неща. О, oh, вау! Wow. Но, то пич го изпят до сушкат Майкъл. То, той е такова паранормално, защото oh, wow. той, все едно неговия глас, разбираш, и всички тези журит бяха е така през цялото време, нали? Какво се случва? И... Първоначалната изненада, разбира се, взимат го така нататък и сега. Момчето стига до финала на това нещо и решава да прави, или там не знам точно те ли се избират, песента, някой ли е, я дава, не знам какъв е филма, но той прави Били Джин на финала заради нали, приликът с майка. Обаче сега става друго. Защото на, на кастинга той пе песента, го съм много прилича на Майкъл, обаче си е негово изпълнение. Не е нали, Майкъл да го пее, mm -hmm. просто е много страйкинг нали, прилик. На финал обаче, излиза облечен като Майкъл, с костюма на Майкъл и танцува хореографията на Белиджини Пе. И не е окей. Okay. Абе, такова е, гледаш го и си... А. <laughs> нали? <laughs> Щото вече приликата е... Едно към едно, разбираш. Mm -hmm. и, и, просто не става, според мен. Не знам. Това, това, беше и съответно пича не спечели. Не, не е това въпрос, той е в финала. Надявам се, да си развия кариерата. Просто се сетих за тоя пример, защото е такова. Е. Ако се пробваш да направиш хореографията като Изабел или като Реми или като който и да е, ще си там зад него, нали? Защото, да да знам. А пък ако гониш някакви твои неща. Ами не, то зависи вече, нали, ако си танцор, нали, най-голямата най, нали, най ти фикс идея би трябвало да е, да можеш да го направиш като този втори, трети, десети и пети. Нали, ако става въпрос за хореограф, вече нали, там е друго. За хореограф си говорим. не да. можеш да... То е, да. е добре, като че ли това да можеш да го правиш, но ако можеш да се диференцираш по някакъв начин, да има нещо, което е така, ти правиш пак другите. Не, това ще открои. Понес, да, на мен това не... ми е много болна тема, между другото. Аз съм много мразя да се повтарям. А, нали, повече хореографи искат да имат някаква линия, по която да ги разпознават. Аз сигурно аз си имам някаква така линия, по която да ме разпознават. Нямам никаква представа. Обаче много обичам да не се повтарям, разбираш. И ако може, порек с порек да не си приличат. И сега, примерно тази година имам а, едно Uh, на Миселият, дето е някакво севое женско. Нали, това Апале, дето не знам към, към какво да го квалифицирам. Те най-често с мумишат се шугуваме, че това си е просто някакъв Rio-стил. Мисля нещо там. Ние си правиме си някакви глупости. Uh, и едно мега-гангстерско на много яка локация с плами снимахме. Това беше Jetlag. Да, да, на Исап. Uh -huh. uh, и съм такава. Окей, да, okay, не си приличат. Нали? И не си приличат и с някакви предни неща, които най-много не ме. Много мраз да си повтарям бедениците, това ми е много болна тема и примерно и за гласа, нали сега тази година беше по-различно, но предните две Uh, много. да. Просто такава вътрешна борба имах, да не ми се повтори нещо с предния сезон, да бъде по-добро, трябва да бъде надградено, трябва да бъде по-добро, трябва да бъде по-разнообразно, трябва да е по-съобразено с а, формата, с изпълнителя и с всичко. Трябва всички да изглеждат перфектно, трябва да никой да не залита на всеки поглед, трябва да е фиксиран. В смисъл, просто не мога да представиш, аз имам много сериозни проблеми с а, работата. В смисъл, ага. много обичам да надграждам, просто това е много обичам, много. Накрая като обръщаш внимание на сигначера и така нататък, според мен това да, да не се повтаряш нали, и, и да гледаш винаги да си различна, буквално да, да пробваш всякакви стилове, музика, хореография, различни експерименти с движение и така нататък, това обаче не, не, не означава, че нямаш свой си сигначер или дори напротив, според мен ти го утвърждава още повече. Аз, примерно, като бях в Германия и там, понеже нали, има малко повече работа с танци, като цяло, пък за сметка на това е много повече танцори. И не набиваха в Лайнг се, но и също вие трябва да сте напълно върса танцори. И каквото поискат от вас да, да го правите. Най-нелепия ми случай беше 10 минути преди лайв перформанс, хореография ти ще, а, нали, разделят ни на две. Вие сега тази хореография ще я направите огледално, защото искаме тази. да. И ни остават. Да. Я съм 5 часа, аз сега я взем на сцена. Като и аз така правя. Да. И, и примерно, е, интересно е, нали? И въпросът е, ако фейлнеш, нали, няма да имаш такъв букинг пак. И постоянно Именно. това ни се набиваш. Трябва да си разнообразен, трябва да си разнообразен, трябва, можеш всичко, каквото ти поискат, на ни трябва, мога да го направиш, Ба, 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 ба. И за хореографа е същото, знаеш? В смисъл, колкото по-разнообразен си, по-добре, защото така ще могат да те викат за много различни неща. Mm. Ако си правиш е, това, да, ще те викат за това, когато и да го правиш, но де да знам. И, и когато за това пример ето ще ти дам страничен поглед, защото ти кажеш не знам как е, uh, сещам се си... пак кога да е било, наскоро беше, имахме някаква не знам каква работа по дяволите в uh, Рио, залата в София за ти беше идвал. Влизайки, не знам за какво беше, сега ще ти кажа погледа ми от мене. А, ти седиш отстрани, даже едва ме забелязваш. и така, а ти, здрасти, еди, какво си? Беше с сушалки и не, си така кръмпеше леко вътрешно. Нали, отстрани, разбира се, винаги е смешно, гледаш танцор с no. сушалки. Просто изглежда неадекватно, нали, супер много. Uh, нещо се гърчиш там, кръмпиш си и викам, какво правиш, бе, тук най-менем една песен Веном фанала, много ми хареса тази песен uh, искам много да я преподам и така нататък, и така нататък Fast Forward, не много време след това, примерно имаше uh, Elite Dance Championship, която се случи в Перники, на Рио отбора, и излиза с 3 минути волк, от до <сък> нали. и примерно Веном нали, Немине, не, вие снимахте и видео на това нещо, и, и Волга, и, и хорографиците и на двете, и, и това не е постижимо от много хора, сещаш да могат да ги направят и двете, и да ги направят акуратно. Са, окей, okay, с Волга имахме дискусии, кое е акуратно, кое не е акуратно, кое как трябва да става, аз, разбира се, съм много моят Волгинг е мега бейсик левел, нали, и не искам да се изказвам като некомпетентен, но... Uh, Факт е, че правиш и това и това. И, и, и много други неща също. И това е апале, което често казвам ти го каза, странно. Първия път, като гледах видеото и аз стоях около две минути дълго, на едно да, да. поле е снимано, вие сте си бели, uh, там рокли, дрехи, ризи, не знам. И го гледах е така две минути. Сега <сълън> И аз си опусна пак, нали? В смисъл, първият момент бях, what? Нали? Какво, нали? Такова. Да, да. Обаче... Uh, в следващия момент почваш вече да виждаш нали, идеята за това, идеята за това, и от тук, и там. Не знам дали средностатистическия консуматор ще ги забележи тия неща, но that's not the point. Mm -hmm. Накрая, нали, фокусът е различен. Като че ли. И такива ми ти работи за нали, хореографското открояване, според мен е аз много съм привърженик на това, че всеки който наистина го иска, колкото и клиширно да звучи, има си начин, има си как да те забележат. Ако искаш и да преподаваш на деца, има начин да преподаваш на деца. Просто трябва да се поинтересуваш от малко повече неща, трябва да си много. Не, трябва да се поинтересуваш от много неща mm -hmm. и много да се постараеш да си mm -hmm. много добре подготвен. Тук въобще няма ако, но, ами мън, хръц, пръц, няма такива. Да. Да, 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 да се знае. И значи много държа това. Значи, ако искаш, като ми постваш видеото, напиши тук радио, обясня как не може да я на деца. Значи, само който има познания и може да поддържа деца, трябва да преподава на деца. Значи, който не му се работи мега здраво за тези деца, въобще да не ги пипа. Много е важно това. Много Аз, примерно, с пламен съм имал директен разговор, в който му казвам, че не трябва да преподава на деца. Окей, просто. Не. Трябва да си много отговорен за децата. Много трябва да си отговорен. С тинейджерите каквото пожелаеш. Е, аз просто моментално паля на деца. Може, ако искаш, можеш да изрежеш такива. Не. Всичките пъти, като избухвам, когато говорим за преподаване на деца. Просто много държа. Много. Ето, Рио Бейби, там са ми мега гордо са ми. Те трите малки бабулечки, дето направо се разцепиха според мен на стената на България Те бяха. Те са жестоки. Те, те разбираш, те хващат всичко. Те ставаха в 4 сутринта, някакви безплатни косове. Uh, там uh, on... Говорим за еса 8. Ами да, не падат от въздуха. Ти трябва да ги научиш на тези неща. Ти си виновен. Ти си виновен, ако те могат, ти си виновен, ако те не могат. Защото говориме за 7-8 годишни деца, нали? Те нямат вина, нито ако могат, нито ако не могат. И само ти си отговорен. И ако не можеш да им даваш на тези деца, не ги пипай. Аз сега кажи да. конкретно а, в продължение на това. Uh, не да даваш съвет и така искам да ми кажеш твоя подход конкретно. Ако можеш е така на булети един вид да ми кажеш с децата, ти как подхождаш? Вие ти каза, е, сега също нещо интересно. Вие сте почнали с три момчета. Еми тогава аз ще споря с тебе. Не сте знаели какво правите с тия момчета. Смисъл било е по нещо. процента. Мато детска школа там тогава нямаше. Нямаше никъде, не се преподаваше на децата такива работи. И ето сега вече, нали, 11 години, Рио, 10 години. Ами, направихме... Първият на колко ще ставаме? На 12? 12 а, години е Рио значи, има е да. Модел. И сега ще станете на 12 през октомври, на 4 а, октомври. Правилно ли съм запомнил? Това е на десентър. Ние сме а, на 11 октомври. Клозен авдол, ето. Значи, пак, нали, а, и сега като подхождаш с деца, какво конкретно... Е, да, аз съм от Рю, Казвам ти, много искам да преподавам на деца. Какво трябва да, какво трябва да имам, за да мога да преподавам на деца? Ами, първото нещо е, трябва да си много, много, много безумно искрен с тези деца, нон-стоп. Ти опиташ ли се да ги забудиш или да ги излъжеш? Си чао. Или си искрен с тях и ги обичаш безусловно и се грижиш за тях безусловно, или те си тръгват. Това е на първо четене. Това е а, ти трябва да бъдеш човек с тези хлопета. Аз никога не си лигавя децата. Смятам, че това не е моя работа. Те имат баби, дядовци, които да го вършат. И обикновено при мен идват такива по-хард семейства, които обичат а, дисциплината да бъде на ниво. Защото при мен не, не ядеме бомбони по време на тренировка, а, не пиеме вода по време на тренировка. Да, аз забранявам на бебетата ми да пият вода в рамките на един час. Те знаят, че когато тренировката започне, това ми е групата от 4 до 7 годишна възраст. Значи, когато тренировката започне, ради не ни дава да пиеме вода. И когато тренировката свърши, тогава можем да пиеме вода. Тогава можем да ходим да пишкаме и да правим каквото искаме. Не махаме на мама. Нали? Просто те си знаят. И да, първия път им е трудно, но те вече си знаят после, разбираш. И т.е. ти започваш буквално от най-елементарните неща. Примерно, или когато започваме с най-малките, там първо започваме да слушаме на музикалност. Това е най-важното. Няма никакво значение каква ще е хореографията. Разбираш ли? Ти ако щеш им покажи най-тъпата хореография на света, ако тя им помага да разчитат музиката, да могат да почнат да четат тази музика, как да я използват, е окей. Okay. После вече можем да им направиш каквито искаш танци, нали? Защото те, ако могат да четат музиката и ако знаят как да си използват телцата, защото ти не мога да преподаваш на деца и да не знаеш, че е трудно си движат лактите. Или да не знаеш, че не мога да направят това движение. Еми да, не мога да го направят, главите им са големи, гръчички още са им къси. В смисъл, някакви неща има, дето ти трябва да ги знаеш специфики за тези деца, за да можеш да правиш каквото и да било с тях. И те да ти вярват. Защото за тях е много трудно стъпките им да са на... М -м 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 те не могат да го хванат това. Но ние се тренираме. Нали, като в училище. Ти знаеш ли, Денис, че в училище вече не тактуват. Масово в училищата не, не учат хлапетата да, да тактуват и да четат ноти. Знаеш ли от това? Не, честно. Еми, не ги учат. На повечето училища няма такова нещо. Аз съм съвен училище, учих и теория на музика. Да, и аз съм го учила. Абсолютно. Но а... това е а в момента в повечето училища го няма. Хора и... не караха игра на много други неща. А, хора има, ся... смисъл, те насякъде имат музика като предмет, mm -hmm. но аз нямам дете, което ми е дошло в залата, което да не се занимава с музика, разбира се, нали което да знае какво е това да тактуваш. Смисъл, и... а, кажа, работа на хореографа е, да. разбираш ли? Твоя работа е. Попадне ли, не дай си Боже... Uh, нали, си решил да преподаваш на деца, пък не си подготвен и дойде някакво дете при тебе и ти какво 4 години, на какво ще го учиш това дете? На какво? 4 години, на какво? Ти трябва да имаш план, на какво ще го научиш това дете, с какви знания искаш това дете да излезе от твоята зала. За да можеш приема после да ходи на уъркшопи и да го снимат в Инстаграм. Right? Да, ние с Милен в разговора това си говорихме. Вика, в един момент на някакъв негов клас и изсипва някаква банда хлапета, всичките много яки. И те бяха наши хлапета, тези, разбираш ли? И те, те така се гледат. Така се гледат с постоянство и с любов. И с постоянно наслагване. Не е необходимо да ги шервам нон-стоп в Инстаграм, защото те не го правят заради това. Разбираш, ли? те са там, защото искат да могат да танцуват, защото, защото искат да бъдат танциори някой ден. Някой ден. Защото ние всички сме в процес на учене, защото аз ако си кажа, о да аз съм много добър хорор, пиква, занимавам се от този ден, какво съм постигнала, какво знам, какво знам, нищо не знам, правя някакви опити и просто опитвам да надскачам себе си, нали? Това е единственото нещо, което бих могла да правя. Да се опитвам, да надскачам себе си и да бъда максимално добра за хората, които застават срещу мене. Слава Богу, редовни. Защото аз работя с редовни, с постоянни хора. Не работя с рандам хора, не обичам. И примерно от време на време идва някой такъв а... танцор, танцор, такъв изявен, нали, в някой мой клас. И съм така, тус пък, що е дошъл? Нали? И всеки път ми е странно. А... Защото при мене, аз не давам много информация на куп. Просто трябва да е последователно и системно. За... Той е като... А... Като какво? Като... Като пържола е. Боже, с някой си говорихме това за пържола от скоро. Нали? Колкото повече Uh, оставиш uh, пържолата в маринатата, толкова повече маринатата попива в пържолата. Може би съм завършила кетеринг, извинявайте за това. Но да, толкова повече маринатата попива в пържолата и толкова повече маринатата става част от пържолата. И толкова по-вкусно е накрая. Нали, ако пуснем една пържола е така в маринатата, я извадиме за да сложим на скарата. Какво? Ще има ли още марината? Не. Няма да има. Това е отговора. Окей. При танцорите е също. Трябва колкото повече време седиш в маринатата и колкото повече подправки има в тази марината, толкова повече а, нещата остават вътре в теб и ти после можеш да боравиш с тях и ставаш по-вкусен. ти, понеже от 9 така спомена, че Гош тук няма, няма и ти каже нещо, дет на не, не ти преобръща живота. Аз смея да, сме да твърда, че така, защото си падам сравнително разковорлива натура, да, да. и а, Нали, така, да, рядко чувам нещо ново, ако ме разбираш. Мисля, повечето неща по един или друг контекст, а, нали. Обаче, ця, това с маринатата е едно от тия, нали, знаеш, тия неща, дето, де като ги чуеш и после кажеш, това ще го запомна винаги и после ще го рефер... нали, ще правя референции. Ради един път каза, че а, за марината и Няма как да знаеш, че аз съм голям мерклия на... ця, от кея знам, сори, ама не, не, съм веган, не съм близо до това. Харесвам месо, харесвам телешко <съм> месо, харесвам пилешко месо. <съм> Имаше <съм> едно... гледава ли си го едно момченце такова, е такова, дете го пита ти какво ядеш? Чикън такъв, онакъв, еди, какво си много яко, такъв сам си. Тъпа референция, но а, а, това е много добър пример, който даш за всеки, който знае как се приготвя една скара. Наистина обикновено оптималният вариант е да ги сложиш даже от миналия ден. Да, престо, да, да останат в хладилника за да може марината наистина да попие и никога, никога, никога не съм правил точно такава а, нали а, съпоставка с танците и с хореографията но много добре, защото това което обикновено си говорим къщата без покрива, нали, че не може трябват и основите и много, много други такива неща а, но това с марината често, че <laughs> просто ми се запечати веднага няма, няма как сега, за да, те да питам по-технически, е така чисто от любопитство, това какво означава? Ти като водиш клас, имаш хореография 12-16 осмици. Тая хореография днеска ще покажеш 8 осмици и после ще ги правиш от една-две тренировки или днес ще покажеш две осмици, ама ще ги направиш точно А, тук те, моите папета знаят. Да, съм абсолютно човек на емоцията и <къх> обикновено като започвам нов танц и ако ми харесва, ако е нещо, дето много съм живяла в него и ми сплъсквам там някакво мега солидно начало, а, но след това го чистя. В смисъл, много държа да преподавам, мисля бавно. Не, не бавно. Преподавам в темпото, което а, те искат от мен. Общо без да ги питам, разбира се. Смисъл, аз, да, просто ги виждам. Но средно мисля, че горе-долу по две осмици взимаме така нормално на тренировка, която се налага и повече. Нали? Сега зависи каква е хореографията. а То е много е относително. Окей. Okay. Просто така, конкретно като ставаше въпрос за препоръките за деца, беше ми интересно пак, за да има контекста. Контекста е, че с поране или не, Рио са нали, много, много нагоре. Като става въпрос за български деца, занимаващи с там улични танци и каквото и да е. А, а, конкретно няколко а, такива танцови постановки, правим а, есента с, с Flying Steps Academy последните две години. Имаме страхотното удоволствие, деца от трио и не само, а, нали, не само деца, но а, накратко, преди две години, когато за първи път видях конкретно Анди и Мишел, които си бяха дигнали а, дупетата от а, Варна, за да дойдат в Перник, да спят 10 дена при Едиквизиозо да тренират от сутрин до вечер, и как. А, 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 те бяха тогава на по 8 буквално, сега са да. на големи, на 10, 11. Да, даже го ме сами в клубо. Но а, бяха на, на 8 години и аз просто бях сигурен, че тия деца за 10 дни. И сега контекстът след това е, че постановката се играе. Перник, Варна и Дупница. Чисто географски, това са 1500-2000 км път за два дни. Това са деца на 8, пак почертавам. И аз бях убеден в началото на този проект, че ще има един момент, в който ще трябва да им бъде назначена бавачка на тия деца. Просто, просто бях сигурен, разбираш. Абсурд от сутрин до вечер да танцуваш това, нали? Значи тия деца просто, вау. И нали в следващия момент, какво сега ще спорим, е ми тя така, така си е на 8 години, явно си е така възпитана. Да, не е така, не, не, може да е така. Със сигурност има талант, със сигурност има много други фактори, а, но а работата, която се върши чисто треньорски, за да може резултатите да е са такива. И аз говоря за Анди и Мишо, защото Анди и Мишо имам пряк допир да на тях, примерно карнавала на хорографите беше страхотна демонстрация и за всичките други ри от деца и от Варна, и от София. И просто е очевидно това, което се случва. И значи може. Еми, значи, айде сега да се пробваме повече от това, на повече места, някакси да се случва, mm -hmm. нали, да се вземе този модел, не да се копира или такова, но да, да се направят добрите изводи от него. И може би да се преоценят моделите на, нали, на възпитание на другите места. И да видим, защо тук резултатът е такъв, пък там не е. И да се стремим някакси към. нали. То е много нали, субективно. Всеки може да си има мнение за това кое е добре, кое не е. Разбира се. А, просто не но, знам. Не бе, то се вижда. Аз имам, примерно, хлапета на мои колеги, които много харесвам. Има а, на Flavor House хлапетата, въпреки че сега година ги нямаше сякаш по създадението, но по предната година си спомням, те хлопета са гледани с много любов и с много съзнание. И то се личи. Както и хлапетата на X-Energy мисля, че са. Боже, но не, нещо не се бъркам. А, тази година, предната година не, не бях толкова впечатлена, но тази година имаше няколко хлапета, които просто бяха. Да, много добре. В смисъл, има, намират се, нали, но генерално нали, се разбрахме. Не трябва да се преподава без да си готов. Окей, okay, за момент да, да променим малко курса на разговора и да влезем в някакви малко по-такива. Базирани на, на твоите лични наблюдения на последък, стига да имаш такива, разбира се, а, някакви гледни точки за това, което се случва в България, това, което ще продължава да се случва, начина по който би могло това да претърпи развитие и така нататък. С други думи, конкретно, това, което виждаш като танцово поколение в момента, тъй като говорихме преди малко за това, че примерно има изтървяване и така нататък, а, оптимистично настроена ли си, мислиш, че към по-зле отиват нещата, как ги виждаш? Аз винаги съм оптимистично настроена. <рък> По принцип. Ами, не, то винаги ще ги има местата, където хората ще се учат и винаги ще ги има и другите комърс неща, нали? В смисъл, че нещата вървят ръка за ръка. Въпросът е, а, че аз се надявам там, където наистина има учители, които искат да развиват добри хореографи, добри танцори, нали, да са повече отколкото комърс студията. И като става въпрос все пак ти, а, както стана ясно от разговора ни си, един от смея да твърдя доста работещите хореографи в България. Как виждаш нещата на професионално ниво вече? В смисъл, като не става въпрос да сме си в залата да си танцуваме, да снимаме любителски видеа и така нататък, ами да се изкарва пари от това нещо. Виждаш ли да става по-добре, виждаш ли да е по-зле, по-трудно, по-лесно? Как е по твоя поглед? О, той много е субективно, не знам. Аз работя само това. И се гордея, че работя само това, и бих желала до края на живота си да работя само това, но не знам. А... Трябва да си много упорит в смисъл, нали? Те, спа, те пари, тето ги печели, ще не падат от въздуха, а, не падат еднократно и ти трябва така да си постелиш нещата че да можеш да легнеш продължително и удобно. Нали? Ако просто нахвърляш нещо, ще можеш да спиш 2 часа, ако си много изморен. <същ> Обаче, ако искаш да спиш пълноценно 8 часа, нали? е хубаво да легнеш на удобно. Така че, тя колкото по-, по добре си застелиш нещата, толкова по-дълго би могъл да го работиш това. Аз не знам доколко им стигат още Мечтите и амбициите на хората, които виждам в момента да преподават, не знам въобще. Ем, доколко искат да преподават е, генерално на хора, аз съм имала е, мои колеги такива по-малки, които са ми казвали: Ма, Аз не искам да бъда постоянно, искам само въркшопи да воля. В смисъл, което е пак е, не знам как и захранват това. Еднократните срещи с хора. От време на време не знам нито как те се захранват, нито как захранват хората. Не знам как става това наистина. А, иначе за шоу бизнеса, ако трябва да говорим, а, на мен наистина ми се работи повече в, а, за театри, кина и разни такива неща. Не, не ми се работи с рандъм изпълнители. Аз никога не съм обичала да работя за изпълнители. По принцип не ми е готино да бъда бекграунд на някой. По-скоро предпочитам да си създава моето си изкуство, но а, когато някой изпълнител много ме докосне с а, това какъв човек е и с това какъв глас носи, с кеф му правя нещо. Или аз даях за пример Ния Виктория от а, Гласа на България, пак, дето с такъв кеф бих направила каквото и да е за тях. Че просто не си на тринити, те бяха супер готини, супер дисциплинирани, супер много им се правяха някакви неща. Нали, за, за такива хора, да. Ама сега някой тук ми извън и ми каже, да, ти те са хиляда лева направи ми хореография на Едиси, какво си? Еми, не. Не, предлагали са ми доста пари преди години, за да направя хореография а, на чалка Изпълнител. Някакви невероятни пари ми предлагаха. Де, сигурно, от следващите три години ще работя, за да ги изкарам. Разбираш смисъл, и то дори аз не трябваше да участвам, трябваше да подготвя. Едни момичета, да, да, и никъде нямаше да ми пише името и така нататък, но не, не желая. Мисъл, за мен танците не са. А, главната им цел не е да изкарваш пари от тях. Определено не желая да бъда известна. В смисъл, не съм, не бленея. Не... Нали, аз ако исках да бъда известна, популярна и бла-бла-бла, ще бла, бла, стана певица. <смисъл> В смисъл, така е. А, нали, аз друго... Друга е мотивационната сила, която ме движи напред. Това е. Какво мислиш ти все пак като човек, който имаш професионални ангажимент, съответно работиш с хора. Много често тези хора са част от твоя отбор и така нататък. Но понякога да го наречем аутсорстваш, като всеки нормален mm -hmm. хореограф. Ти каква тема? Защо бе? Какво е? Oh. Yeah майко мил. Даже не знам какво оцелих се <сък> <сък> Аз не знам дали това... Да, не знам колко политически коректно ще е. Да, аз винаги а, гледам да не съм конскапаци и за всяко едно нещо, което имам се оглеждам за абсолютно всякакъв вид танцори. Тоест аз не търся а, да давам работата или поръчките само на момичетата до мен, защото те са основно момичета, а не момичетата до мен. А, и много често залагам на хора, които са изявени танцори, да кажем. Решавам да им дам работа или примерно някой е хлъпе, което много ми се е набил в погледа. Аз винаги, когато ходя по разни събития и винаги се набелязвам хора. Винаги, винаги, винаги. А, или от разни клипчета си харесвам някакви неща или нещо такова, за да си ги контактна после за еди си какво нещо, защото понякога някакви хора са много подходящи за еди си какво си. И аз, примерно, нямам в моят колектив, няма човек, който да е подходящ за това. А, обаче, лошото е, че много често дрем на камък се побъркам. Хората нямат никакъв в смисъл. Той ето оттам идва. Ти като не си научен от учител как да се държиш в работна среда, какво се изисква от един танцер, Ам... няма как да се почат нещата. В смисъл, имала съм много тежки ситуации. Имала съм хора, деца ми идвали на пушени, пияни на тренировки. Имала съм... А, един младеж ме заряза преди финала на гласа на България. Аз имах, а, не знам, 4-5 перформанса с него. Те бяха съобразени с неговите умения. И той ме заряза деня преди финала. Е, какво по-важно имаше да прави от финала? Е, така, Беше на работа, ще... не го обснаха от работа. Както и да е. Нали, в смисъл, нищо лошо? Обаче не се правете. Просто не се правете. Мисля, изпаднах в някакъв ужас. В същото време Ерика получи гръбначно схващане в същия ден, а ние бяхме с примерно 8 или 11 перформанса на този финал и ние трябваше да променим абсолютно всичко, всичките перформанси в рамките на 24 часа, защото момчето в последния момент е решил, че няма да го освободят от работа. И... А Ерика която беше с гръбначно схващане, отиде, наместиха я и през сълзи се качи на стената и си ги направи тези неща. Разбираш ли? За такава дисциплина говориме. В смисъл, значи като поемаш нещо, ти трябва да си там на време. На време, ако трябва, идваш 20 минути преди това, но ако трябва да започва в 11, в 11 раз си загрял. В никакъв случай не идваш пиян или напушен и в никакъв случай не се отказваш по средата на проекта, нали? И после сме с големите претенции за големите хоро, а, хонорари. Еми, мой, на кое отгоре? На кое отгоре? Ние с Михаил много често сме имали такива разговори с нея, дето нашето общество, танцорското, изисква от а, музикалния шоу бизнес, еди си каква сума. А ние не отсрещат какво предлагаме. Какво им предлагаме най-качествения продукт колко а, колко танцора имат гардероби балет нова. Край е, май мисля, че са има още а, мисля, че тези още няколко балети на още няколко балети да yeah. да кажем, но а, така кой от нас има от нашите нали 30 нали там среди имаме гардероб, примерно, примерно дори това най елементарното нещо разбираш ли. Смисъл за, за какво говорим иначе изискваме изискваме. Гринът. И пак изискваме И искаме по 500 лева на участие. Еми да ти много си работил нали аз не казвам че трябва да работи за по 100 лева хората. Въобще не казвам това обаче защото хората които са от поколението на Милен Петя Сашка. А, тези хора дали са си ходили пияни на репетициите дали са закъснявали. Дали не са си изпълнявали нещата както трябва? Дали всеки път на сеанса изглеждали по един и същи начин или са предлагали разнообразие на клиента си? М? Не се знае. Така, а, нали, когато си букваш някакъв танцор, ти очакваш първо той да може всичко. Значи, ти ако искаш то танцор в този момент да бъде еди си какъв си, а, ти си плащаш за това. Нали, ти не можеш да можеш да правиш едно нещо, да кажем, ти си много добър попър, правиш само туй и в същото време да искаш някакви неземни пари. Еми не! Аз ако съм един изпълнител и ти примерно Дени, можеш да правиш един приличен попинг за, мойто, за моят музикален видеоклип, предпочитам да си платя 200 лева на тебе и ти да го направиш, защото така един ще влезе някакъв мини-мини да, кадър секунди, да. и ще изглежда мега добре. Вместо да платя три пъти повече на един специализиран попър, който може да прави само това, обаче не, аз по време на снимките решавам, че искам някой да направи нещо контемпорар. Обаче ти знаеш малко и от това, малко, малко, и от това. Ми много ясно, че ще взема тебе. Няма да взема това, дето ми иска 500 лева за едното нещо. Нали? Тоест, когато имаш изисквания, трябва да, а, да можеш да отговаряш на изискванията на клиента си. Абсолютно съм съгласен. Тя... А... Нали, предлагането от страна на танцорите, защото аз смея да твърдя, че има много хора, които могат да направят много качествени неща в България, наистина. Факт, ако, ако имаш всичките, ако, ако ти създаде средата с други думи, средата. Какво значи? Просто да имаш бюджета. Същност това, това, значи. Mm. Ако ти се предоставя това, което искаш, има е, смисъл направо, вау, такива неща могат да се направят от толкова много хора. И, нали, е, разбира се, като всеки един бизнес, ако може да ти излезе по-ефтино горе-долу същото, то, обикновено ще ги дадеш парите, нали. Като си купуваш гуми за колата, всеки път ли си взимаш континентал или понякога ще си вземеш и нещо по-малко, защото вози, нали. да. Yeah, but... Същата работа и с станциорите, обаче, нали, да, за да не повтаряме такива вече теми, колко пари трябва да струва, кое и така нататък, факта е, че предлагане може да има, наистина винаги е хубаво да знаеш малко по-така, да, да можеш да погледнеш критично на самия себе си, като О, че, е защото това е много трудно и а, споменахме го по-рано, ако ставаше въпрос за хореография, нали, ти трябва да си първият човек, който се критикува и ако някой някога стигне до това да ти каже, че това или е онова не ти е окей по някаква причина, независимо в работна среда, в приятелска среда, аз примерно, винаги се заслушвам да и съм видял много пъти, че това ми е в а, нали, плюс. Аз мога да не съм съгласен, но това не значи, че не трябва да изслушам и нали, да си дам все пак равносметка то човек, защо е стигнал до този извод. Нали. Критичната себеоценка е много, много важно, според мен. За да, за да можеш реално и ти да си кажеш, да, колко струваш. И вече в следващия момент пък да се продаваш е съвсем друго нещо. Защото изкуството е там да обясниш на потенциалния клиент, защо струваш толкова. И като се плати е тази сума, какво mm -hmm. ще се получи от среща. Да те върна обаче към нещо друго, което а, трябва да те заглозваме и на, на, на тебе, чак ти стана малко неудобно. ти какво. Uh, казахме си, ми, че преди да започнем да снимаме, вече не съм сигурен, че тук работата не е в изобилена. Няма толкова много неща. Uh, и сега като ти дойде възможност, ти не я даваш задължително на твоите хора, които обикновено са до тебе. Ма те, нали, лоялността им е към теб. Ти защо не им я връщаш? <съква> Ама аз работя с адекватни хора. <съква> О, не, не, ама ние, смисъл, че те, всичките ми момичета са много мислещи. Смисъл, че пределно им е ясно, че на мене като ми искат Едиси какво си, аз трябва да дам Едиси какво си. И нали ако от мен се изисква да дам 4 момичета по 1.20 20 високи, а моята дарина не се класира. Разбираш, се, тя е манекенка. В смисъл, просто има някакви неща, за които си подходящ и други, за които не си, примерно за това, за книгата, последното нещо, за което съм казвала хора беше за книгата на Николай. А, ми там няма мой, само Мария май. Да. И то тя беше под въпрос, заедно с още един човек, Тоест, .е. ти гледаш дългодишна клиента. И те, моите момичета, всичките са пределно в час с това. В смисъл, че никой няма ми каже, а, ти що не му В смисъл, не. Аз когато, те, когато има възможност, ако става въпрос чисто за пари, когато има възможност те да изкарат пари, разбира се, че ще им го дам. Обаче като аз ако не си свърша добре работата, те другия път хората няма наемат, защото нали, да си сложа моите приятелки. Света не работи така. Да, Слава Богу, нали, не ми се е сърдила за такова нещо. В смисъл, Йоли, като беше малка, тя много се сърдеше, защото нали, всички бяхме големи, а пък тя е на 10 и ние всички отиваме цели отбор, отиваме на участие, а пък тя остава вкъщи и много плачеше. Ама, защото е била на 10. Нали, не разбираше, че в клубно участие няма как да отидеш като си на 10. Да. Тогава да, нали, тогава може. Но Анди, примерно, Анди също ми се е сърдила, без да си признава. Примерно, Еминем не ни позволих да го танцува. Той баща и колко време се сърди за този Еминем, че не съм позволила на децата да го танцуват. Но това е, има някакви неща, дето така съм ги решила и така съм ги направила. Е, важно е да се даде такава перспектива. От другата страна, тъй като все пак аутсорстваш и предполагам, че на някой би му станало любопитно. Е, сега какво гледаш в танцьорите, когато търсиш за съответни дисциплина. позиции? Как ги за. Как ги... ама чакай дисциплина, ти прия работиш с него, обикновено не можеш да я забележиш тази дисциплина. Как се набиват хората в очите? Аз наблюдавам хората много, преди да ги букна за нещо по принцип. Най-често е така. Примерно, най-доброто ми попадение за мен е а, Ани. Анита Бакалва. Обожавам я. Благотворя го, че тя е жестока. На всичкото отгоре всичките ми танциори я харесват. А моите танциори трудно харесват някой. В смисъл, просто имаме си някакви изисквания, които да кажем, че трудно се покриват. А, може да са завишени, ама са си наши, нали? Ани е абсолютна машинка. Нея си я вкарах миналата година. Ми беше успоредна на мен в загласа за лайфовете. Uh, по принцип, по време на лайфовете, нечовешки къртовски труд. В смисъл, ние наистина сме по цял ден, нон-стоп и uh, това не спира един месец. Uh, не знам uh, тантьорите в Капките как оцеляват въобще, те там са няколко месеца, никаква представа нямам. Аз обикновено излизам изпотрошена. Uh, в смисъл, че ако сега беше нормална година и ти ме беше викнал, нали, да, два дни да след... Днес. Ма какво нямаше да е днес, аз силно нямаше мол, ти дигна. В смисъл, буквално, ние тръгваме си с белези всичките от там. Имахме миналата година, ето тук имахме едни и същи сини и всичките, казваха се Тино, нали, на участника. Твоето Тино как е днеска? В смисъл, някакви много крайни неща. Ани издържа абсолютно всичко. Абсолютно точна. Абсолютно... А, приемаща критика за каквото и да е. Има и на предвид, че тя точно беше завършила, мисля, а, Лакинг uh, Академия. Боже, но се бъркам. Или я караше в този момент, или я беше завършила. И аз си правех забележки за лакинг, разбираш ли? И тя не беше така аз, нали, тук, да. и, или дори да не го каже, а, да, да се направи, че не ме чува и да си го прави както тя си знае. Не, напротив, тя се вслушваше и се опитваше всяко едно нещо да го направи по по-добър начин. Защото знаеше, че аз искам, когато да се качиме на сцената, да не изглеждаме като ефтин балет отзад, който се мята и залита по сцената. Исках всеки един от изпълнителите искам да бъде в неговия си персонаж. Тоест, това означава всеки един от танцорите да бъде в персонажа на изпълнителя и в персонажа на изпълнението. А не просто нали някакви хора, които просто си смеят дрехите и нещо нали там. Натурално не е добре. <сък> добре, а, та, така тя ми е едно от тези, дето значи нея си я бяха харесвала много от отдавна от а, е, ОМГ от лагера направо супер много си я бяха харесвала. и после си я следях, после почнах пак да си я така следя си ги наистина си ги следя. Uh, и так бях започнала да я подготвя много преди това. Бях я е помолила да идва, примерно, на някакви класове, мои от време на време, за да може да ми свикне малко с, с стилистиката, за да може след това по-лесно да ги учи. Тя се опитваше съответно, нали пък да идва от време на време, така да, да влиза. Това е много важно. Uh, това всъщност наскоро го добавих вече по-скоро искам да минават и през моите класове. Защото преди, ако съм буквала хора, които не са минавали през класовете ми, сега по-скоро държа да са минавали през класовете ми, за да видя как четат моите хореографии. Много ми е важно, защото явно другото не върши чак такава работа, както ти споменах преди малко. Имахме проблеми. Добре, ама като цяло все пак може да се каже, че в момента си намерила солиден екип от хора, с които вършиш работа, нали? А, да, да, аз то, хора има, <laughs> смисъл хора има, има от всякакви възрасти има хора. А, да, мисля, че мога да обслужа всяко едно желание. насочено <laughs> към мен, така си мисля в контекста на танците, че може да се изведе и други. Да. А, да, да, да. Окей, сега да, да преминем към леко-леко, гледам, че си говорим от час-час и малко. А, да, да преминем към а, една така блиц а, секция на, на разговора ни, която като цяло е доста рандом. Ще питам неща, които няма как да знаеш, Не, че нещо от това си знаела или очаквало, и ще видим дали ще мога да го направя неудобно като тяло. Започваме с някакви по-лесни неща, като за загрявка и ще видим как ще се случат нещата след mm -hmm. което. Много се развърнувах. А сега ти повече човек на филми или на книги си? Книги. И ако трябва да препоръчаш така, любимите ти четива, колкото искаш, 3-5? Портрета на Дориан Грей, Изворът, Нека да ти нарисувам и Всичко на Бакман. Окей, добре, за изворът доста интересно съвпадение имаме и двамата, една от любимите ни книги. Това сигурност... е като съвременна Библия. Така... според мен и Оли. <сък> <сък> е, Оли пък архитект, така да, че да, е да, ясно. Изградите, както каза, че са различни, окей. Okay. Uh, директно на там, че избягваме от uh, Блица, така uh, знам, че слушаш доста музика и много разновидна музика. Ако трябва да си класираш любимите изпълнители по някакъв начин в едно топ-5, кои са. А не, два има Бионса и Еминем. На Бионс съм хореографирала, мисля, че около 80% от творчеството. В смисъл, там това е абсолютно ненормална история. Окей, okay, а някакъв факт за Еминем дали има? Защото аз така имах малко ресърч. Ами, Slim Shady му е измислено в туалетната. Буквално. А... И, не знам какво това беше, Да споменеме факта, че имаш изгоряло Е върху кожата а, да. си, защото фен е минем, но да, за слим е важно също. Да, ами, да, това като бях на 10 и реших, че с клечки кибрид всъщност, паля клечката и си я гася в крачето, и така по точка по точка. И на, на едното ми краче има Е, на другото ми краче има М, ама мъто изчезна с годините, но ето още така се вижда. Ай просто това цялото ми стая беше облепена. А не говориме само за стените, свършиха стените и тавана само с Еминем. Като клипа само с си. Да, нещо такова и плюс това аз силно вярвах, че щом завърша гимназия, ще си опаковам багажа и заминавам за щатите и ще бъда танцор и хореограф на Еминем. Нищо, че той няма да, танцори. той няма танцори, нали? Да. Но нищо аз вярвах, че ще го убедя, нали? Че... Да, отима. Така, ти можеш да си представиш какви. Как ще да, е? да. Не, а, Знаеш ли, по-добре да се целиш в луната, нали, като пропуснеш, попаднеш сред звездите. <laughs> да, Иначе ако се целиш, нали. И така, а, пр продължаваме с а, тези неща. Ако трябва да ми а, споменеш най трите най-нелепи истории, които си имала по време за подготовки за някакъв проект. Първите неща, които си сещаш, неща, които си спомняш през годините. Абсолютно веднага най-нелепото нещо, което е как целият ми отбор Пет човека бяхме, 2012 заминаваме за щатите, за HHI, имаме 60 долара, целия отбор. Никога няма забравя... В едно живота си съм пила ам, Starbucks кафе и мисля никога повече да не пия, защото никога няма да забравя това Starbucks кафе. Ние, аз, Стефи и Йоли, бяхме, сме, ние сме кофе lovers определено. Имахме пари само за едно кафе от Starbucks. Той имаше вкусна нищо. Никой няма го забравя тази голяма чаша и това безвкусно кафе. И ние как си дахме паричките, стои кафе. Разбираш ли? Така това мисля, че а, и, и на всичкото отгоре после отивахме за седмица в Ева. Нямам никаква представя как сме го направили, разбирате ли? Ние наистина нямахме никакви пари. Ма, никакви пари. В смисъл, и въпреки това отидахме там и си развявахме българското знаме и тези там хора разбраха, че видиш ли има някаква така държава. За капак на всичко, на следващата година отидахме още веднъж. Защото, нали, видиш ли, и пропътувахме щатите от Вегас до Нью Йорк с автобус, хора имахме, ние наистина ядяхме само бомбони, нямахме пари за други бомбони и една лазаня там, жената при която ни приюти ни беше дала и това, това ядяхме през цялото време. Тая история мисля, ще няма нужда Няма от нужда от други, трети, мисля, че да, да. А, точно така, от втори и трети номер. Сега а, а, няколко такива моменти, които не засегнахме в разговора, но един от следващите ми съвеседници е. А, мъжът от теб, между другото, Виктор, с който така сте заедно от едни. Не знам, бе, много време, май. Колко Осем. време. Са? А, така, и сега, mm -hmm. айде, такива близ въпроси да видим дали ще могат да зле Кога му е рождения ден. Стига да е на 8 юни, е сега мина. А, а, годишнията? Ви? 24 феврари. Така и... Маля, се преснявам така за тази като ужасал. Не, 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 спокойно. А неговия любим изпълнител кой? Не, той няма. Няма, добре. Ами много харесва Джустина, но в смисъл няма такова... Само той и никой друг. В смисъл, няма татуирано Джейтина. Окей. Okay. <laughs> няма изгорено. Е, може да се яда във вените, той да знае. Добре, а като става въпрос за три думи, си, с които да го опишеш него, кои ще бъдат? Ами, висок. <laughs> Не, чакай сега, тук е много гадно. Значи, експресивен, а, смешен и а, грижовен. Я, а сега да видим нещо друго интересно. А, спомена на няколко пъти, аз нали, аз съм запознат и отделно за взаимоотношенията, които имате с Мишто, както спомена, работещите много пъти през годините и така нататък. Коя песента, която най-малко ти харесва от нейното творчество? О, тя знае коя е. Едно на ум. Ето как бе, чакай ти там, знаеш колко танцори имаше в клипа? Не, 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 не. да, знам. Еми не, не я харесвах, аз даже тогава го казах, то пък стигна до Влади, още тогава като ми я пускаше и той Влади uh, графа да. uh, и ми стана толкова неудобно, защото в един момент аз стоя пред графа някаква пикла на 20 години и обяснявам как, еми и той парче, какво, какво, какво правиш? Но, така ли, изля... Но в интересна истината, в... сега приемам за концерта с новия аранжимент, той беше мега фънки аранжимента и ми беше супер готино да го танцуваме. Но просто в оригинала не, не, не знам. Аз обичам по-хард музика, генерално. И а, тъй като вече разбрахме за Еми и разбрахме и за така въздържането ти от работа с изпълнители като цяло, обаче в момента да приемем, че Михела... Uh, някъде отива в LA да гони световна кариера или нещо и ти в България трябва да работиш с един изпълнител, кой ще си избереш? Един изпълнител? О, вау! О, вау! Някой известен ли трябва да е или трябва да е неизвестен? Ми, айде да пробваме първо с известните, защото с неизвестния по-лесно ще мога да избегнеш. С, с, кажеш някой гласа на български ще той беше много голям пич. Да, аз така... там мога да ги избереш. Ентъв стори. О, вау! Ами... Много харесвам... грава много харесвам. Аз му харесвам музиката, защото му е много социална. Аз много, много смятам, че е супер важно, като си толкова влиятелен артист, да засягаш темите от живота. В смисъл, то не мога да пеем само за любов и пари, не знам. Те си мисля, така че може би Влади. Да, за него бих грижила. Много силни попадения. Надежда ми е една от любимите български песни последните години, категорично. И сега това ти греш, не знам дали успя да го чуеш. О, още не съм, срамната. Да, много така, много яко, аз, примерно, има ето сега, както ти кажеш, аз, примерно като пуснаха това с Белослава миналата година, дето беше едно от колкото като Реге. И бях малко. Окей, но пък, примерно, майка ми и баща ми бяха нали, вайп. си казвам, добре, нали, различните групи, но е това ти играеш е доста весело, доста лято, много яко и много други. Няма граф се, граф няма какво да се коментира. окей, okay. добре. Че и забравих си същия блиц, като се отконих така много, много глупо. Защо така става? Ah, да... разсейвам А, върещуя. не, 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 всетих се веднага. Добре, а, като си говорим за българските хореографи, тук все пак, ако трябва да ми дадеш спотлайт върху трима, които много те впечатляват в България, или които уважаваш по някаква причина за творчеството им. Само без център, защото там е ясно, пак ще избягаш лесно. Ще кажеш ми гоша, ела и оли. А, нали, това е ясно. Други други. Които не са от и които да. не включват гош. Точно така. О, вау! Хореографи. Секунда. Хора. Саши мейл хейтър, че тук с много мисля. Много лошо. Ами ние нямаме много хореографии, разбирате ли? О, не, това не, също не прозвуча добре. Чакай, чакай. Не, проблемът е, че хората не разбират разликата между а, танц, хореография и комбинация. Не сме стигнали до този левел още и сега а, пак ще... Чакай малко. Айде по-лесно, -по така. Хора, които ръководят косове някъде, които водят косове, които не са в десентъри, които. Да, е, не, аз примерно, ето сега имах един участник, а, който съм пратила на косове при реми. Въпреки, че нали, мойто гажи води косове, но аз мятам, че примерно за един пещ мъж е окей okay да учи а, косовете, да взима косовете на реми. Защото той работи с много бейсици и неговите по-скоро са навързани бейсици. Неговите. Те са комбинации и са навързани бейсици и според мен е изключително полезно. Ако искаш да можеш да започнеш по-лесно да се движиш а, е страхотно, страхотно е да отидеш при Ремина косфе. Това е, мисля че при него, понеже той е много и така и отделя внимание на детайла при, при правенето на самите бейсици, мисля, че е подходящо. Примерно знам ако искаш нещо си по-смут и по-женствен, може би при а, Ели, при куарова. А, как може такова нещо? Симона бе. По. Симона е от Сентър, така че мога да я кажа. Симона Георгиева. Тя отмалка от малка. А, просто много умна момиче и много преживяло. И прави, а, не винаги прави неща, които много харесвам. Обаче има такива проекти, дето като ги видиш и знаеш, че това е толкова истинско и е толкова и е излязло от нея и толкова го е обмислила, че ти е мега кев да го гледаш. Окей, okay, добре, имаме yeah. три имена, минаваме нататък oh, да... Нали? Но не, беше... не знам колко по-лесно точно ще стане. Сега да речеме, че те буквам за продукция, която е с неограничен бюджет в а, нали, рамките на България. Единственото ми изискване е да използваш български танцори, тъй като все пак искам да избегна конфликтни интереси, не можеш да използваш никой от The Center. Имаш екип от пет души, mm. кои би се врал? Е, Ани, аз преди малко си я похвалих супер много. Ами то зависи какви сте изисквания, какви хора. Ама, ти както искаш. Просто някакви ти пет рантам, човека ли трябва да кажа? Ти си шефа. Искам а, си обаче шефа. да е феноменално. А, много харесвам Валерия. Преди малко, между другото, си мислих за нея да я спомена. А, те, там, те са няколко момичета около нея, които са. Те са глучили това и толкова се стоят с достоинството на танцьори, че чак ми е кеф. А Бети, мисля, че се казва другото момиче. Не го, го знам само от Инстаграм, буквално. Но да, и двете са такива много... Много стоят, бе. Много красиво, много страхотно е. А, Ани споменах вече. И а, още двама танцора, които... Реми. Аз Реми редовно си го съм. За танцор си Ама го Ама Реми го редовно. каза за хореограф. Айде сега някакси двойно ще изпукаш коза. Става. <си> <си> да, ами, чакай. Ам... Не, на мен просто ми блокира главата и не мога да сетя за танцьори, разбираш ли? В смисъл, в момента, в момента, днес не ми изниква, абсолютно никакъв танцор не ми изниква в главата, за да се сетя. А... Васко, може ли да кажа Васко? Да. <си> Васко е такъв. Те. А, а, де... Като цяло, а, и Ели, и Васко, и Иво са от школата на Истела от школата на Ицо. И там а, ние с тях много пъти сме си оговорили, че ние сме учени от много добри учители. И а, с Васко, като, когато правихме концерта на Михела, при него знам, че а, можеш да го напасваш в различни неща, което е много важно за танцьор. Така че да, казвам Васко. Оставаш ли? Това бяха четири. Ти ги броиш. Просто ми е забавна агония. Да, това, да, не, че виждам, виждам. Толкова е важно. Ама, чакай малко, сега ще се сетя за още някой. А, Анжело! Той не е в десентър, вече е Анжело. Okay. Анжело е а, човечето, което има такава дълбока душевност, че а, аз много страдах той като спря да се занимава с танци. А, много се радвам, че напоследък се е завърнал в нещо. Така и ми беше супер кеф да си го викна за книгата. Uh, той беше един от персонажите и просто толкова много се кефя на интелигентни танцори, че чак наистина, е защото той е супер начетен момче и съответно ти колкото по-интелигентен си, толкова повече неща можеш да преживееш, съответно толкова повече неща можеш да предадеш на публиката. Со, so, да, Анжело, окей. Сто 100% съм забравила някакви много яки хора, но съжалявам, наистина ми изчезна ми абсолютно всичко от главата. Топ 3 любими хореографии в световен мащаб. А, oh, това е лесно. Шоне Варисто, Кьони и Мари и Ленд Уилкинс. Окей, okay, топ три любими танцори. Може ли също трима? Е, не. Е, е как не? Други ся. Ама аз... А... Ами... Рихата. Те пак продължават с хореография. Да, да. Айде, добре, тя ще мина. В смисъл, нямам от малките, нямам някой, който много, много ми харесва. А, не сетих се. Едно момиченце едно момченце, дето а, са много сладки и не им помня имената. Uh -huh. uh, е, а. ли се? <laughs> Не! А, окей. <okay. laughs> Мога да цъкна в Инстаграм да го потърся Шон. Шон май се казва. Шон, Луи, Кейси, такива... Райс. да да тях, да Тях, тях харесваме. да Те са малки са се и са... Танцори и са... Чудесни. Феноменални се, Шон Лусе. Да. Бориме да. да го докараме тук, обаче е сложна работа, но нали, надеждата умира последна. Ще видиме. Дай Боже. А, така, за финал на нашия кратък 3-часов разговор, ако има нещо, което така сме забравили да споменем или да коментираме, или просто нещо, което искаш да кажеш на най-здражливите, които все още са с нас и ни слушат да си браштолевим, сега си ти, в свободен текст. В свободен текст сега си ти. Това е толкова сложно. Ами, не, не знам, просто а, ми се иска хората, каквото и да правят, да го правят оптимално. Тоест, когато правиш нещо, се опитай да го правиш по възможно най-добрия начин, да бъдеш възможно най-добрата версия на себе си, защото това де факто е най-ценното, което би могъл да направиш в а, жалкия ни живот на хомосапиенс. Защото ако правим нещата просто и така, повърхностни дори малкото смисъл евентуално, която бихме могли някакси да поставиме на нашия а, жалък живот, а, се губи. Просто. Така че да, каквото и да правите, го правете с много любов и го правете а, крайно отдадено. Ако ще и да става въпрос за де да знава за щитоводство. <съща> Добре, доста добро така заключение на края. Надявам се всеки да си е извадил по нещо от този разговор. Днес си разговаряхме с Ради, Рио Крю, последвайте я, последвайте Рио Крю, следете за нещата, следете за видеята, следете за релизите, следете за всички проекти, защото има много постоянно от години. Ходете на спектаклите на The едни от малко... О, на 27-ми правят... хора ще имаме спектакъл, разбирате ли, това е чудо. Ще го пуснем преди това, това нещо, така това... че да, може да отидете. Да, това е много важно. Mm -hmm. Хора, ние ще имаме спектакъл. Аз, ние по принцип имаме 4 спектакъла годишно, нали, правиме във всеки от градовете, в които преподаваме и тази година бяхме мега отчаяни, защото те един по един отпадаха, разбираш, и те, те с хора не пускаха мерките и ние сме такива, вече не се набяхме на дъното, Тоест, мислихме, че няма да имаме спектакъл и успяхме и ще имаме един, само един, за съжаление, а, но ще го има във Варна, в ЕК на 27 от 19 часа и всичко си влагаме в момента в този спектакъл. В смисъл, так, аз не съм танцувала на спектакъл наш от мисля, две или три години, и за първи път ще танцувам, супер много се вълнувам. Имам девет танца, но се вълнувам. Така че а, да, моля ви се, подкрепете ни елата да гледате спектакъл, ни защото а, е мега на ръба да фалираме. Няма, няма. Ако не се напълни залата, няма как да се случи това нещо, в това съм абсолютно сигурен. Не пропускайте и новите неща, които предстоят от танцу сезон 2020-2021. Mm. Дай Боже тази корона да е приключила. Надявам се да ви беше приятно, както и на мен. Сега ние се отписваме.